33. Запазени впечатления. И Сталбърт успява да види парада жив. Еха. Това място е невероятно. Наистина трябва да превключа в реално време, за да опиша какво виждам точно в момента. Но дори и така, дали ще успея да го направя добре? Особено когато трябва да мърморя на малкия рекордер имплант, взет от мъртвия голем. Имплант, който може би дори не работи правилно. И все пак какво друго мога да направя, освен да се опитам? Малцина ще успеят да видят този спектакъл, без спомените да не бъдат изтрити от мозъците им веднага след това. Пред мен стои цяла армия, разделена по рангове и специалност в отделения, взводове, роти и полкове. Ред след ред неподвижни яки фигури се губят някъде в далечината и хвърлят дълги сенки на слабата светлина. Нито живи, нито съвсем лишени от живот, мълчаливи в сухия мразови въздух на дълбоката подземна зала, която сигурно се простира на километри. Всеки войник е запечатен в тънък пласт от гел, който го оставя свеж в очакване на заповедта, която никога няма да дойде, команда да се запалят лампите, да се включат намиращите се наблизо пещи и глиненият легион да бъде събуден от съня си. Ефрейтор Чен казва, че в корпуса имат мото «Отвори, изпечи, служи и защитавай». Тази странна приумица и само подценяващият се хумор ми вдъхва увереност. Малко. Така предполагам. О, не се изненадах особено. Винаги са се носили слухове за тайно хранилище или хранилище, в което се пази истинската военна мощ на държавата, приспана, но винаги готова за действие. Естествено, генералите и стратезите в Додекаедъра си дават сметка, че 20-те малки помощни батальона като онзи на Клара няма да са достатъчни, ако някой ден се завърне истинската война. Всички предполагат, че тези гладиаторско-развлекателни единици са просто върхът на айсберга. Да, но да го видя със собствените си очи. Елате, казва Дубълчен и ни прави знак с маймунската си ръка да го последваме. От тук се стига до защитения портал, който ви обещах. Рито се мъчи да изтрие от лицето си остатъците от сивия грим още от момента, в който влязохме в тунела, водещ дълбоко под огромния военен комплекс. Но сега, докато гледа безбройните пашкули, кърпата увисва в замръзналата й ръка. Невероятно! Разбирам защо са построили хранилището точно тук, за да могат войниците горе да впечатват копия за запас. Но не ми е ясно защо са ви толкова много. Чен свива рамене и влиза в ролята на туристически гид. Защото противниковата страна може да разполага дори и с повече. Той прави тромава стъпка към нас. Само си помислете, госпожице. Копаенето на дупки е евтина работа. Също като правенето на предварително впечатани дубали. Не са необходими никакви разходи за храна или обучение. За никакви застраховки или пенсионни осигуровки. Само малко за поддръжка. Имаме добри разузнавачи, работили в повече от 12 други страни, част от тях неприятелски настроени към нас. Индонезийците пазят своите войски в голяма пещера под Ява. Южен Хан, Гватемала и Гуджарта са натъпкали огромни орди също под земята. Пък и кой може да устои на изкушението? Представете си, че разполагате с военна сила, по-голяма от онази, която прусаците са стоварили примарна и която може да бъде мобилизирана и изпратена във всяка част на земното кълбо само за часове. И всеки воин да е напълно подготвен и с уменията и опита на ветеран. Плашещо е, отговарям аз. Чен кимва. Затова се налага да разполагаме с същото, корпус защитници, готови да излязат изпод земята само за броени часове. От една страна, това е просто въпрос на изпреварване в дублирането. Искам да кажа, че цялата ситуация е плашеща. Цялата тази надпревара във въоръжаването. Оръжия, войници, тела. Наречи го просто сдържане. Да си сигурен, че противникът знае, че ще пострада жестоко, ако реши да нанесе първия удар. Същата логика е свършила добра работа на прадедите ни по времето на атомните бомби. Иначе нямаше сега да стоим тук и да си приказваме. И все пак е отвратително, коментира Рито. Точно така, госпожице. Но докато политиците не стигнат до сключване на съюз, на истински съюз с власт да прави проверки на място, какво друго ни остава? Мой ред е да поставя въпрос. Ами секретността. Как е възможно да се запази в тайна подобно нещо? Хенчмановият закон е направен да поощрява доносниците. Съвсем вярно. Но въпреки това нито един вътрешен човек не се е разприказвал за погребаната под земята армия.
и причината за това е съвсем проста, Албърт. Хенчмановият закон е насочен срещу престъпната дейност. Да не мислиш, че шапкарите в Додекаедра не са прочели законите внимателно? Никога не са отричали наличието на резервни отбранителни сили. В това няма нищо отвратително или незаконно, никакви истински хора не са били ощетени по никакъв начин, затова няма и награда за доносници. Тогава за какво му е на някой да разкрива за съществуването на това място? Единственото, което ще спечели, е глоба върху пожизнените му доходи, за да покрие разходите по преместването на големите на някое друго място. Чен ни поглежда закачливо. Между другото, това се отнася и за вас, ако решите да направите някоя глупост. Нямаме нищо против слуховете. Спокойно си дрънкайте за заговори и за каквото си искате с приятелите си. Само не пускайте нито думичка за местоположението на това място в мрежата, или ще затънете в дългове и ще правите месечни вноски в сметката на Додекаедра. До края на живота си. Докато говореше това, направих с помощта на импланта си снимка на сцената. За лична употреба, оправдах сам себе си. Може би трябва да я изтрия. А сега да ви заведа до секретния портал. Все още леко зашеметени от предупреждението на ефрейтора, двамата с Риту мълчаливо го следваме по край редиците съвременни еничари, мълчаливи като статуи, повечето от тях боядисани на камуфлажни петна. Едва отблизо си давам сметка колко големи са тези големи. Високи един път и половина от нормалния човешки ръст, с допълнителни енергийни клетки за повече сила, издръжливост и способност да използват подсилени сетива. Макар че повечето от тях са яки и широкоплещести, продължавам да търся лицето на Клара. Несъмнено и тя е била образец и е вградила уменията и бойния си дух в стотици, може би в хиляди от тези дубликати. Малко съм раздразнен, че никога не ми е споменавала. Поне не за мащаба на всичко това. Докато вървим, Рито продължава да досажда на Чен. Струва ми се, че опасността не се свежда само до външна заплаха. Този легион не е ли изкушение и за онези, които държат ключовете? Ами ако шапкарите, или президентът, или дори главният защитник, решат, че демокрацията им е прекалено неудобна? Представете си само как милион напълно екипирани бойни големи излизат изпод земята като разгневени мравки и завладяват всеки град само за няколко. Нямаше ли един трилър преди няколко години точно по този сценарий? Страхотни ефекти и здрав екшен, доколкото си спомням. Орди от керамични чудовища, маршируващи с дървените си крака, крещящи с бомбастични гласове и унищожаващи всичко пред себе си. С изключение на героя естествено. Все някак си не успяваха да го оцелят. Чен се смее и посочва с дългата си ръка към заобикалящите ни роти. Но честно казано, историята бе съвсем изсмукана от пръстите. Всяко от тези момчета е впечатано от лицензиран гражданин запасняк, точно според правилата. Те носят нашите спомени и ценности. И се получава малко трудничко да се добереш до купата, когато всичките ти главорези са направени от такива като мен, и Клара естествено, на които демокрацията им се струва нещо чудесно. Освен това тук има и устройства за самоунищожение, а кодовете са разпределени между. Чен спира и поклаща глава. Не, забравете всички предпазни мерки. Ако нямате вяра в процедурите и професионализма, погледнете на нещата от позицията на логиката. На каква логика, ефрейтор? Чен потупва пластмасовата обвивка на стоящия до него боен голем, който може би съдържа дубликат на собствената му душа. Логиката на времетраенето им, госпожице. Макар и да е подсилен с допълнително гориво, бойният дубъл не може да съществува по-дълго от 5 дни. Най-много седмица. Чудно ми е как ли ще се задържат всички тези завладени градове след този срок. Никаква малка групичка конспиратори не може да впечата достатъчно заместници. А никаква голяма група не би могла да задържи подобна тайна достатъчно дълго. Не, целта на тази армия е да поеме първата вълна от изненадващата атака на врага. След това хората сами ще трябва да защитават себе си и цивилизацията си. Единствено те могат да осигурят достатъчно свежи души и сурова храброст, които да бъдат използвани в един продължителен конфликт. Чен свива рамене. Но всичко това е било вярно и по времето на дядо ми и на неговия дядо. Рито не разполага с готов отговор на това, а аз успявам да запазя мълчание. Така че Чен се обръща отново и ни повежда по край още полкове, подредени безупречно един след друг, докато изгубваме бройката им,
поразени от огромния брой мълчаливи пазители. Рито се чувства особено некомфортно. Рязка и отдалечена, тя по нищо не прилича на приказливата спътничка, с която минах през пустинята. Сигурно една от причините е в собствения и проблем с правенето на дубали, никога не може да предскаже какво ще се получи от впечатването. Понякога всичко минава нормално, големът Рито прилича достатъчно на нея, за да споделя амбициите и да изпълнява дадените задачи, след което да се върне за рутинното прехвърляне. Но други копия изчезват мистериозно и само и пращат шифровани обидни съобщения. Можеш ли да си представиш какво е да ти се подиграва някой, който знае всяко съкровено нещо, което някога си направил или помислил? Че тогава защо изобщо впечатваш? Попитах я по време на дългия ни преход през пустинята. Не разбираш ли? Работя за универсални пещи. Израснала съм в глинената търговия. Това е всичко, което зная и мога. А за да си вършиш работата в наши дни трябва да копираш. Така че всяка сутрин изпичам два голема и се моля всичко да е наред. Но ако има важна среща или нещо, което трябва да се направи както трябва, се опитвам да се справя с него лично. Като пътуването до хижата на баща и до мястото, където бе загинал. Когато поканих Рито, тя бе решила да похарчи ден от истинския си живот. Само че сега харчим няколко, откакто онзи отвратителен Каолин ни направи засада на магистралата. Заседнали далеч от града, без никакви средства за комуникация и съвсем малко скъсили разстоянието до целта си. Сигурно и беше много трудно. Както и на мен. Да измина целия този път и да открия, че Клара се е самоотлъчила и е отишла да се рови из останките на къщата ми, докато аз през това време разчитам на благодеяния. По дяволите, дано да стигнем по-скоро този портал. Трябва да намеря начин да се свържа. Най-после. Колоните глинени войници свършват. Излизаме от мълчаливото множество само за да се озовем под още по-големи сенки, ред след ред големи автоматични пещи, в момента тихи, но готови да се включат бързо и да изпекат разопакованите войни на огромни групи, да стимулират илън клетките им и да пратят цели ревизии към саможертвата и славата. Над нас се издигат корпоративни фирмени знаци, гравирани гордо в механичните чудовища. Няма по-известен символ от оградените в кръгове букви УИПА. И все пак Рито не изглежда горда, а нервно разтрива рамене и ръце и погледът изкача наляво и надясно. Забита и са стиснати, сякаш ходи единствено с силата на волята си. Чен ни води през една плъзгаща се врата в още една огромна зала, където на висящи от тавана куки висят безброй доспехи. Цяла гора от комбинирани доралитни шлемове и брони, готови да се спуснат върху телата, все още горещи от пещта. Трябва да се промъкнем през тесен проход между тях, раменете ни закачат метални ливреи и гамаши и те се раздвижват като някакви призраци. Чувствам се малък, сякаш сме деца, ходещи на пръсти през гардероба на някакви великани. Тази зала е по-зловеща дори от легионите големи войници. Може би защото тук няма душа. В края на краищата онази дубел армия бе човешка. Добре де, един вид човешка. А този оръжеен склад е изпълнен с смразяващото безличие на метал и силикон. Празни, доспехите обезпокоително силно ми приличат на роботи, смъртоносно неотговорни и освободени от всякакво подобие на съвест. За щастие се движим бързо. След минути сме в другия край и съм доволен, че с това свършва. Излизаме от съблекалнята и Чен ми прави знак да се присъединя към него на балкона. Албърт, трябва да видиш това. Ще го намериш за интересно, ако Клара по някакъв начин ти е повлияла. Приближавам до перилата и откривам, че терасата гледа към трета огромна галерия, на малко по-голяма дълбочина от предишната, натъпкана с най-добрите оръжия, които съм виждал. Всичко, ръчно огнестрелно, оръжие, огнемети, лични хеликораптори, е подредено на спретнати редове или рафтове, като някакво огромно тържище за оръдия за унищожение. Централна библиотека на войната. Чен клати глава, очевидно изпълнен с купнеш и тъжен. Настояват да държим най-добрите неща тук долу, като резерва. За всеки случай, както се казва. Но определено ми се иска да можехме да ги използваме горе, по време на някои срещи. Като тази срещу индонезийците, например. Яки копелета. Щеше да е страхотно, ако... Ефрейторът Дубъл внезапно млъква и накланя маймунската си глава на една страна. Чули нещо? За миг ми се струва, че ме дърпа за крака. Това зловещо място изглежда чудесно за свърталище на призраци. Едва тогава.
Да, тихо мърморене. Сега го чувам. Взирам се надолу и най-накрая забелязвам движещи се фигури между далечните редове лавици. Някои са блестящо черни, а други, с цвят на стомана, носят инструменти, таблички, бележници и оглеждат купищата складирани машини за убиване. Чен прошепва една ругатня. Подяволите. Явно правят проверка. Но защо точно сега? Мисля, че зная. Той ме поглежда с тъмните си очи под тежките изпъкнали вежди. После изведнъж се сеща. Ракетата. Онази, която унищожи Архитоти заедно с къщата. Мислех си, че е ръчна изработка, като онези, дето ги правят градските смотаняци и престъпници в мазетата си. Но началството явно е заподозряло, че е било откраднато от тук. Мамка му, трябваше да се сетя. Какво мога да кажа? Възможността ми бе хрумнала току-що. Но не исках да стряскам Чен, когато така се опитваше да ми помогне. Защо някой от армията ще иска да съм мъртъв? Вярно, Клара на няколко пъти заплашваше да ми счупи ръцете. Майтапът е кух. Маймуната дубъл на Чен се свива. Трябва да се умитаме. Веднага. Но ти обеща да ни заведеш. Защото си мислех, че тук няма никой. И не се бях сетил, че може да е замесено армейско оборудване. Определено не смятам да те пращам право в ръцете на тия типове. Чен сграбчва ръката ми. Да вземем госпожица Махарали. Изречението спира по средата, когато двамата се обръщаме и зяпваме. Бяхме оставили Риту точно зад нас. Сега е изчезнала. Единствената следа е шумоленето на една дълга редица висящи доспехи, отслабваща вълничка в морето от тела и шлемове, които кимат и учтиво се покланят, докато тя минава по край тях. 34. Подвеждания. Малкият червен бива дърпан насам натам. Трудно е да се проникне в мислите на гении. Обикновено това не е причина за тревога, тъй като е добре известно, че истинският блестящ талант има в повечето случаи положителна корелация с благоприличието, факт, на който разчитаме ние останалите, и то дори повече, отколкото си даваме сметка. Истинският свят не се мъти от луднали артисти, психиасали генерали, мрачни писатели, вманиачени държавници, ненаситни магнати или побъркани учени като онези, които виждате по филмите. От друга страна, изключенията придават на гения смесен образ в очите на обществото, жизнен, драматичен, до известна степен лут и малко опасен. Този образ прокарва романтичното виждане, популярно сред съмнителните типове, че за да си надарен, трябва да си и престъпник. Непоносим, за да те помнят. Арогантен, за да те приемат сериозно. Йосиф Махарал сигурно бе прекалил с гледането на долнопробни филми на младини, тъй като изцяло подхождаше на клишето. Сам в тайната си крепост, без никой, пред когото да отговаря, нито дори пред истинския си аз, той може да изиграе ролята на побъркан учен до край. Нещо по-лошо мисли си, че нещо в мен ще му даде ключа за решаването на загадката, единственият му шанс за вечен живот. Затворен в лабораторията му, безпомощно окован във вериги, започвам да усещам широко известния рефлекс на сьонгата. Познатия зов, който чуват повечето висококачествени големи в края на дългия ден. Подтикът да бързаш към къщи за прехвърляне, само че този път многократно усилен от странната машина. Винаги съм можел да го преодолея, когато се е налагало. Но този път рефлексът е силен. Изпитвам толкова болезнена нужда, че дърпам веригите, които ме държат неподвижен, без да ме е грижа, че ще повредя вързаните си крайници. Древните инстинкти, наследени от милиони години, ми казват да пазя тялото, което нося. Но зовът е по-силен. Той казва, че това тяло не е по-важно от евтиния комплект хартиени дрехи. Онова, което има значение, са спомените. Не. Не спомените. Нещо по-важно. А именно. Не познавам научната терминология. Единственото, което зная точно в момента, е страстното желание. Да се върна. Да вляза отново в истинския си мозък. Мозък, който вече не съществува според Добьосил, който неотдавна ме информира, че истинското тяло на Алберт Морис, тялото, което е излязло от майка ми преди повече от 20 000 дни, е разкъсано на парчета късно във вторник. Заедно с дома и градината ми. Заедно с бележниците от училище и униформата от скаутския клуб. Заедно с спортните награди и магистърската теза, която все смятах да седна и да довърша.
Заедно с сувенирите от повече от 100-те разрешени от мен случая, в които бях разкрил лошите и бях пратил най-лошите от тях на лечение или в затвора. Заедно с белега от куршум на лявото ми рамо, Клара го галеше, докато се любехме, и понякога дори оставяше следи от зъбите си по него, те постепенно изчезваха от еластичната ми плът. Плът, която вече не съществува. Така ми казаха. Не мога да проверя по никакъв начин дали Махарал ми е казал истината. Но каква му е ползата да лъже един безпомощен пленник? По дяволите. Бях хвърлил много усилия в онази градина. Сладките кайсии щяха да озреят следващата седмица. Добре, успявам да се разсея по този начин от безполезния разговор с самия себе си. Има начин да отвърна на удара. Но колко дълго мога да издържа преди засиленият рефлекс да ме разкъса на части? Още по-лошото е, че големът Махарал също говори. Непрекъснато бърбори, докато работи нещо на конзолата си. Може би го прави за собствените си нерви. Или като част от дяволския си план да скъса моите. Така че всичко е започнало десетилетия преди Джеф Тианонас да открие постоянната вълна. Двама души на име Нюберки да Аквили открили вариации в невралните функции на човека с помощта на примитивни прожекционни машини. Най-много се заинтересували от промените във вестибуларния апарат в горната задна част на мозъка по време на медитация и молитва. Открили, че спиритуалните адепти, от будистките монаси до екзалтираните евангелисти, очевидно са се научили как да потискат дейността в тази неврална зона, чиято функция е да комбинира в едно данните от сензорите и да създаде ясна представа къде свършващи и къде започва останалият свят. Онова, което били успели да правят вярващите, било да елиминират представата за граница между тях самите и света. Един от ефектите, усещането за космическо единство или единение с Вселената, се съпровождал с отделяне на ендорфин и други доставящи удоволствие химикали, които засилвали желанието да се връщаш отново и отново в това състояние. С други думи, молитвите и медитацията предизвиквали психохимично пристрастяване към стремежа за святост и единение с Бог. Междувременно други изследователи търсели седалището на съзнанието или въображаемото място, където смятаме, че съществуват нашите същности. Западняците обикновено смятат, че той между очите и гледа през тях, подобно на някакъв малък хомункулусас, който язди вътре в главата. Но някои незападни племена са си представяли нещата по друг начин, вярвали са, че истинските ни същности обитават гърдите ни, някъде в района на биещото сърце. Експериментите показали, че хората могат да бъдат убедени да преместят това чувство за местоположение на същността или душата. Можеш дори да се научиш да си я представяш извън тялото ти. Яхнала някакъв предмет. Дори и кукла, направена от глина. Насред дърдоренето си професорът от време на време спира и ми се усмихва. Помисли си само за въодушевлението, Албърт. Отначало тези следи нямали никакви очевидни връзки помежду си. Но не след дълго надарените с подръзко въображение започнали да схващат с какво са се захванали. Парчета от огромен пъзел. След това вход към свят, толкова огромен, колкото великата вселена на физиката. И също толкова пълен с възможности. Безпомощно гледам как завърта някакъв голям кръгъл диск още веднъж. Машината над мен изревава и праща още един лъч в малката ми червено-оранжева глава. Успявам да сподавя стона си и да не му дам повод за още едно удоволствие. За да се разсея, продължавам този коментар. Въпреки че нямам записващо устройство и думите са безполезни, потъващи в ентропията в мига, в който ги измислям. Това няма нищо общо с въпроса. Продължавам да си заповядвам да намеря стил на поведение и да се придържам към него. Благороден съвет, даден на безпомощен затворник много отдавна от човек, преживял много по-жестоки мъчения от онези, за който Махарал изобщо може да си помисли. Съвет, който ми помага в момента, докато. Друг лъч пробожда главата ми. Гърбът ми се извива в спазми. Гърча се и се разкъсвам от необходимостта да се върна. Но къде да се върна? И защо ми причинява това? Внезапно забелязвам нещо през стъклената стена, която разделя лабораторията на Йосил. От другата страна виждам си Валбърт. Дубълът, който бе заловен в имението на Каолин във вторник. Онзи, който е бил доведен тук, възстановен и използван като образец, за да бъде направен аз. Всеки път, когато тялото ми се извива, същото прави и неговото. Дали Махарал ни причинява едно и също нещо едновременно?
При сивия не виждам голяма машина като тази, прицелена в мен. Това означава, че се случва нещо друго. Онзи дубъл по някакъв начин усеща същото, което усещам аз. Той. Агрх. Това беше лошо. Стискам зъби толкова силно, че щях да ги счупя, ако бях истински. Трябва да говоря. Веднага след следващия удар. Дис. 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 Какво, Албърт? Опитваш се да кажеш нещо ли? Дубълът на Йосил се навежда над мен и ме гледа с фалшиво съчувствие. Хайде, Албърт. Можеш да го направиш? Дис. Тан. Дистанционно. Та ти са се опитваш да. Да направя дистанционно впечатване. Похитителят ми се засмива. Винаги казваш едно и също. Не, стари приятелю. Няма нищо по-досадно от тази стара мечта. Онова, което се опитвам да постигна, е много по-амбициозно. Фазово синхронизиране на псевдоквантумни душевни състояния на две свързани, но пространствено разделени постоянни вълни. Използване на дълбоката обвързаност на твоя споделен наблюдателен унификационен локус. Това говори ли ти нещо? Трепера. С споделен наблю. Говорихме вече за това. Фактът, че всеки човек създава Вселената, като действа в ролята на наблюдател, за огъването на вероятностите й. О, няма значение. Да кажем просто, че всички копия на постоянната вълна остават свързани с оригиналната версия. Дори и твоята, Албърт, макар че оставяш на големите си забележителна свобода на действие. Искам да използвам тази връзка. По ирония това изисква прекъсването на първоначалната връзка, а единственият начин, по който тя може да бъде прекъсната, е с елиминирането на образеца прототип. Убил са си. Истинският Албърт Морис с помощта на открадната ракета. Разбира се. Вече не го ли изяснихме? Себе си. Убил си себе си. Този път сивият голем пред мен трепва. Ами. Да, това също. И хич не беше лесно, повярвай ми. Но имах причини. Па, причини ли? Трябваше да действам бързо. Преди да разбера напълно какво смятам да направя. Дори и така, за малко щях да се размина с себе си, докато карах по онази пустинна магистрала. Става ми все по-трудно да говоря. Да изплювам дори отделните думи. Особено когато всеки път ме посреща поредният сарказъм. Безмилостните удари на машината, дърпаща рязко струните на постоянната ми вълна. Ме кара да крещя от желание да избягам. Или да се върна за прехвърляне. В мозъка, който вече не съществува. Добре, мисли. Да предположим, че истинския мяз го няма. Ами сивият в другото отделение? Мога ли да прехвърля тази душа в него? Без апарат за прехвърляне е все едно да се опиташ да се прехвърлиш на Луната. Освен ако Махарал не очаква да се случи нещо друго. Нещо. Ох. Необичайно. Възможно. Възможно ли е от мен да се очаква да пратя нещо? Някаква част от мен. През помещението и през онова стъкло до сивия, без дебелите криокабели или останалите обичайни средства, които се свързват при прехвърлянето, усещам как следващият удар набира сила. Мамка му, ще боли. 35. Гланциран и объркан. Сивият от вторник получава порив. По дяволите. Какво беше това? Дали не съм си въобразил, че някаква вълна мина през мен като горещ вятър? Като едното нищо. Прикован към масата, неспособен да помръдна, осъден на възможно най-лошата присъда. Да мисля. От момента, в който Махарал ме принуди да впечатам онова малко червено-оранжево копие и ме остави да се сварявам тук, се мъча да измисля хитроумен план за измъкване. Такъв, за какъвто предишните заловени албъртовци не са се сетили. Или ако не успея, да пратя по някакъв начин съобщение до истинския си аз. Предупреждение за техно-хорър-шоуто на Йосил. Да, зная. Невъзможно е. Но кроенето на планове, независимо колко безнадеждни са те, помага да мине времето. Едва сега започвам да усещам приливи на странна тревога. Проблясващи образи, прекалено кратки, за да ги разпозная, като фрагменти от сън. Когато ги следвам, използвайки свободни асоциации, всичко, което ми идва на ум, са огромни редици мълчаливи фигури. Като статуите на Великденския остров. Или фигури от гигантски шах. На всеки няколко минути изпитвам изблици на дива, клаустрофобична потребност. Да се махна от този затвор. Да си ида вкъщи. Да избягам от това задушаващо се тяло,
което нося, и да се върна в онова, което е важното. От направеното от почти безсмъртна плът. А нещо като гаден слух ми нашепва, вече няма аз и няма място, където да отида. 36. Гранчарски блуз. Зеленият се шляе. Старият град. Чирепи. Двамата с Палоида напуснахме храма на ефемералите и забързахме по четвърта улица по край диногусите, които ревяха и сумтяха, извозвайки евтини работници. Товаробикове и бронтовози ръмжаха един срещу друг, пробивайки си път да доставят стоките си, а момчета за всичко спринтираха на дългите си крака, прескачайки наведените глави на ниските епсилони, крачещи към изкупите без нито една мисъл или грижа в главата си. Досадни малки дубъл дяволи се штураха нагоре-надолу, измитаха всички буклуци и поддържаха улиците безупречно чисти. А сред всички тези еднодневки царствено крачеха сиви, бели и абаносови, носещи най-ценния товар, спомените, които истинските човешки същества ще поискат да прехвърлят в края на деня. Старият град е част от съвременния живот, но защо тогава ми се стори толкова непознат този път? Защото съм научил, че съм в рамки на зрялата възраст почти два дена. Шмугнах се по край Телър Билдинг, където набегът от вторник въвлече горкия Албърт Беди, по-големи от възможностите му, забързах надолу по прекия път, препоръчен ми от малкото подобно на невестулка приятелче, което се бе разположило на рамото ми. Скоро излязохме от търговския район с оживените му офиси и фабрики и се потопихме в задните улички на юг, свят на разпадащи се сгради, безразсъдни приумици и краткотрайни перспективи. Дубалите, които ще намерите в този район, са пратени с поръчения, които имат много малко общо с бизнеса или индустрията. Един примигващ надпис крещеше изкормяне. Отвън стояха викачи в крещящи цветове и приканваха минувачите да влязат за пътуването на живота ви. През издънените стени видях 20-етажна сграда, превърната в гигантска пързалка на ужасите. Диво въртящо се увеселително влакче без колани и предпазни перила и с добавената особеност, че много от посетителите носеха оръжия и разменяха изстрели с онези, които минаваха по край тях в други вагони. Ама че забава. После идваше ред на кал сводниците и дъкбордаите, с огромни дупки и всякакъв вид примамливи прозорци, за онези, които не могат да си позволят фантазиите им да бъдат специално подготвени и доставени по домовете им. Следваха същите онези покрити с сажди бойни полета, които бях посетил като тинейджер, все така отбелязани с предупредителни знаци и сефтини будки, предлагащи оръжие на онези, които са забравили да си вземат своето собствено. Безплатен лов на глави, крещеше някаква реклама, сякаш на място като това някой би посмял да иска заплащане за традиционни услуги. Оставете на нас подробностите около купона. Мигаше друг. Отстъпки за рожденици. Нали знаете? Обичайните неща. Объркващи напомняния за младостта. Имаше още нещо объркващо. Кожата ми беше започнала да се люпи. Сивото покритие, което изглеждаше така шикозно и първокачествено в имението на Каолин след подмладяващия курс, очевидно не беше нищо друго освен долнопробен ефтин спрей. Щом започна да се бели, падаше на дълги ивици и смъкваше и червено-оранжевия пласт отдолу. Зачесах се, за да махна досадното покритие, и тялото ми бързо започна да си възвръща оригиналния цвят, зелен. Подходящ за косене на ливадата и почистване на банята. Не и за игра на детективи. Зави и наляво, а на следващата пресечка, надясно. Палоидът впи ногти в рамото ми. Само внимавай за капулетите. Да внимавам за какво? Видях какво имаше предвид малко по-късно, когато завих на ъгъла и спрях изненаден, зяпнал към улицата. Беше променена до неузнаваемост от последния път, когато бях идвал тук, цял квартал, изграден отново като най-точно копие на Ренесансова Италия, от калдъръма до пищния фонтан на главния площад, разположен срещу Романска черква. В двата края се издигаха две натруфени крепости жилища с балкони, окичени с развяващите се знамена на съперничещите си знатни фамилии. Разноцветни наемници се навеждаха от терасите и крещяха към минаващите отдолу и диважно крачеха напред-назад и се перчеха с чорапогащите с жартиери и издуващи се дюкяни. Пищни женски бавно разхождаха широките си рокли от коприна по край съдържатели на магазини, които гръмко и цветисто предлагаха стоките си.
Подобно разточително начинание изглеждаше твърде скъпо за стария град, където всичко можеше да бъде разпердушилено на парчета от поредната голем война, при която някой заблуден снаряд излезе извън очертаните граници. Но бързо разбрах, че рискът е самото оправдание за съществуването на квартала. Причината за благокалното му население. До фонтана се разнесоха викове. Някакъв в червени и сини ивици буташе друг, чиято кожа и дрехи бяха на точки. Всеки в ливреята на къщата си. Внезапно изсъскаха бляскави рапири и зазвъняха като звънци, а тълпата се събра да вика и да прави залози на фалшив Шекспиров жаргон. Уф, сетих се аз. Един от двамата трябва да е Ромео. Дали всички членове на клуба се редуват за ролята, или се дава по старшинство? Може би дават мястото под наем за един ден, за да го финансират. Безработни и отекчени от предпазливите игри в предградията, тези запалянковци би трябвало да станат рано, за да си подготвят добалите и да ги пращат тук всяка сутрин, след което да прекарат целия ден в къщи, горящи от нетърпение да научат изхода от представлението, жив или мъртъв. Нищо, което биха могли да изпитат законно в истинска плът, не би могло да се сравни с яркия алтернативен живот, който водеха тук. Аз си мислех, че Ирена е особнячка. Спокойно, Албърт, сгълча ме една част от мен. Имаш си работа и нещо много повече. Истинският свят има смисъл за теб. Другите не са такива късметлии. Така ли? Отговори друг вътрешен глас. Я си затваря и устата, кретен нещастен. Аз не съм Албърт. Няколко наемници на точки обърнаха гръб на дуела и ни видяха да пресичаме близката отрупана с цветя колонада. Изръмжаха и ръцете им посегнаха към дръжките на шпагите. Капулети, сетих се аз и бързо и покорно се поклоних, след което забързах, като гледах да не зяпам наоколо. Благодаря, Пал. Ха, пряк път. Посока. Скоро разбрах, че южният район на стария град е отделен за симулатори и старите изоставени сгради са се върнали към нов живот. Следващият квартал бе по тема от Дивия Запад, изпълнен с шляещи се стрелци, отцветени във всички тонове на шарената пустиня. Следваше някакъв стъклено-метален научно-фантастичен сценарий, за който нямах време да се сетя, докато профучавах през него. Естествено общото между всички тях беше опасността. Разбира се, дигиталната виртуална реалност предлага още по-голям избор от места и ярко ги изобразява под прикритието на чадорати. Но дори и най-добрите добавки не могат да те накарат да почувстваш виртуалната реалност като истинска. Нищо чудно, че киберсветовете се населяват предимно от киберманияци. Следващата зона бе най-голяма от всички. И най-ужасяваща. Заемаше цели 6 квартала с гигантски холоекрани в двата края, подсилващи илюзията за безкрайен, забързан градски пейзаж. Жесток градски пейзаж с порутени жилища и смразяващо познат вид. Светът, за който ми разказваха родителите ми. Периодът на проклятието. Времето на страх, войни и купонна система бе почти отминало по времето на моето раждане, когато бумът в дублирането започна да излива свой рок на изобилието наред с социалните помощи. Но белезите от проклятието продължават да измъчват хората от моето поколение, дори и сега. Защо? Чудех се аз, докато гледах огромната имитация. Защо някой ще хвърля толкова много пари и грижи, за да пресъздаде ада, от който едва се спасихме? Дори въздухът изглеждаше изпълнен с нещо, от което очите ти започват да парят. Мисля, че съм увикали смог. Нали трябва да се пресъздаде всичко? Почти стигнахме, поткани ме Палоидът. Кафявата сграда отляво. После нагоре. Тръгнах към порутения тухлен жилищен блок. В фоайето в тенекия на кофа капеше вода, а по стените имаше старомодни олющени тапети. Сигурен съм, че ако разполагах с обоняние, щях да надуша миризмата на урина. До третия етаж не видях никого, но зад затворените врати чувах най-различни гласове, гневни, нетърпеливи, страстни, дори викове на деца. Сигурно повечето са компютърно генерирани, за да прилича на претъпкано с клиенти. Но все пак защо някой дори би си помислил да пробва подобен живот? Спътникът ми посочи мръсния коридор. Наех един от тези малки апартаменти преди месеци, за да служи за тайна квартира за особени срещи. По-добре тук, отколкото в къщи. А и по-близко. Той ме насочи към врата, обозначена с олющена ваденка като апартамент номер 2В. Почуках. Влез. Извика познат глас.
топката на вратата се завъртя под ръката ми, скъпи механични метални части, нарочно покрити с ръжда, за да скърцат. Същото се отнасяше и за пантите. Бутнах вратата и се оказах в стая, украсена в стил ергенска берлога. Няколко души стояха, когато влязох, разбира се, с изключение на онзи, когато търсех. Живото поддържащото кресло на пал забръмча, когато тръгна към нас и се изправи на две колела, модерна техноаномалия сред изкуствената бедност. Зелчо, вече те бях отписал, докато не дойде последният ти доклад преди около час. Ама че приключение? Стигането до универсални пещи? Прионната атака? Наистина ли видя как онзи Морис се пъха в газа на товарач? Той се изкиска. След това срещата се не Аскаулин. Как само чакам да прехвърля всичко онова, дето стана при Рена? Яките ръце на пал се протегнаха към дубеле порно пало и дът най-неочаквано се изплъзна от тях и мина зад врата ми на другото ми рамо. Това може да почака, изтърси малката версия на приятеля ми. Първо, какво прави гадарен тук и кои са тези другите? Аз също бях разпознал мразещия големите фундаменталист. Присъствието му в стария град бе като слизането на папата в ада. Горкият човечец явно бе отчаян и това се виждаше повече от ясно на истинското му лице. Срещу гадарен стоеше един зелен и се сетих, че това може да е единствено лум, фанатикът Манципат. Ефтиният глинен образ имаше само далечна прилика с широко бузестия оригинал, но ми кимна любезно, като на стар познат. Значи сте успели да се измъкнете от универсални пещи, Дуг Морис. Бях много скептично настроен, когато господин Монтморилин ни поткани да дойдем колкото се може по-бързо тук на срещата. Естествено, радвам се да разбера, че животът ви е удължен. Това може да бъде истинска благодат за потиснатите. Аз също се радвам да ви видя, отговорих му. И обясненията ще дойдат по реда си. Първо, кой е той? Посочих третия гост на пал. Голем, боядисан в бледоморав цвят, с неприлични жълто-кафяви раиета, образуващи спирали от темето му надолу. Избраното лице на дубела ми изглеждаше непознато, по усмивката тревожно ми напомняше за някого. Е, срещаме се отново, Морис, каза копието на спирали с глас, които събра стари спомени. Ако пътищата ни продължат да се пресичат, ще започна да си мисля, че ме преследваш. Да бе. Поздрави и на теб, Бета. Колкото мразех това копеле, толкова въпроси исках да му задам. Мисля, че е време да си поговорим за Енеас Каолин. 37. Предателство. И Сталбърт наранява пръста си. Накрая се отказах да диктувам в реално време. Беше прекалено уморително да ползвам това малко записващо устройство. Истинското ми тяло просто не е пригодено за него, а и стана прекалено напечено, когато Ритуни изостави в огромната подземна база и изчезна сред армията мълчаливи кукли-защитници. Отначало двамата се Фрейтор Чен просто зяпахме поразени. Къде беше отишла? За какво по дяволите трябваше да ни напуска, особено в тази обитавана от призраци пещера? Чен се разкъсваше на две. Искаше да ме измъкне, от тук, след като видя проверяващите, които душеха наоколо, вероятно в търсене на ракетата, която ме беше убила. От друга страна, дубел ефрейторът не можеше просто да изостави Риту Махарал и да остави цивилен, при това истински, да се мотае из тайната база без охрана. Разполагате ли с нещо, което да може да проследява телесна топлина? Прошепнах му аз и посочих към доспехите, висящи в безкрайни редици около нас. Или с нещо, което да засича метаболитни продукти? Маймуноподобният ми спътник се намръщи. Ако го призная, можеш да подадеш сигнал на доносник. Така ли? Супер. Голем армията би трябвало да ни предпазва от други голем армии. Трудно може да се оправдае складирането на материали, с които можеш да засичаш истински хора. Само полицията може да разполага с подобни играчки, при това се наглеждат много строго. Свихра мене. Значи можем просто да оставим Риту да се мотае тук. Ако се изгуби, може да използва някоя от онези големи машини да събуди някой войник и да го помоли да й покаже пътя. Казах ли ти, че работи в универсални пещи? Чен изръмжа. Мамка му. Добре. Следвай ме. Обърна се и бързо се заклатушка към единия край на огромната съблекалня. Повечето от доспехите бяха пригодени за поедри тела, като онези, които бях видял в залата на пазителите. Как ли точно този ефрейтор Чен смяташе да се намести в някой от тях? Скоро получих отговора.
Последните няколко десетки реда се състояха от костюми с най-различни размери, за различен брой крайници и добавки. Очевидно съществуваха и специализирани бойни дубали, каквито не бях виждал никога по телевизията, дори и при най-големите сражения на лигата. Костюмите на зелени и кехлибарени ивици са за разузнавачи, обясни ми той. Имат адаптивен камуфлаж и пълен набор сензори. Включително и такива, които биха послужили за нашата нужда да проследим. Да намерим госпожица Махарал и да й помогнем. Чен определено беше нервен. Очите му се стрелкаха наляво-надясно и можех да позная какво си мисли. Сигурно щеше да е по-просто, ако Рито си беше останала с маскировката, както направих аз. Но от грима кожата я сърбеше и тя го беше изтрила. Може ли истински човек да носи подобно нещо? Попитах аз и посочих висящата наблизо униформа. Може. А, разбрахте. Ако Рито влезе в такъв костюм и го затвори както трябва, няма да оставя никаква следа след себе си. Да. Първо трябва да проверя дали не е минала от тук. Чен сграбчи един разузнавателен костюм много по-малък от обикновения, но пасващ горе-долу на маймунското му тяло и започна да затяга циповете. Застанах зад него, посегнах да му помогна. И го сграбчих здраво с лявата си ръка за раменете, а с дясната, за главата, след което натиснах здраво надолу. Две неща работеха в моя полза, силните истински мускули и елементът на изненада. Но колко десети от секундата щяха да са необходими на тренирания войник да ме изрита и да заличи всички преимущества. Той пусна доспехите, изкрещя и се опита да се извие и да ме хване. Чен може и да беше професионалист, но аз знам едно-две неща за предателството и убийствата. А и тялото му не беше от най-първокласните. Вратът изпука точно на време, в момента, когато той удари палеца ми и през ръката ми премина пареща болка. Ох! Изкрещях аз, пуснах го и затръсках на ранения си палец. Големът се изплъзна от ръцете ми и падна на пода. Макар и парализиран, можеше да ме вижда как ругая, подскача ми смуча пръста си. Видях в очите му, че разбира. Че знае, че съм истински. И че ме е наранил. Когато светлината на съзнанието започна да помръква, устните на дубъла се раздвижиха, за да оформят една единствена беззвучна дума. Извинявай. След което постоянната вълна помръкна. Можех да видя. Почти да усетя как изчезва. Следващият ми ход бе ясен. Все още имах нужда от сигурен достъп до мрежата, а Чен току-що ми бе показал как мога да стигна до него незабелязан с помощта на един от разузнавателните екипи. Сензорите му щяха да ми помогнат да засека и избегна инспекторите от додекаедъра, които бяхме видели. Както и да проследя следата на Рито, стига да имах късмет. Честно казано, изчезването и не беше основната ми грижа. Веднага щом се закопчах по съответния начин и се уверих, че мога да дишам, се наведох да вдигна глиненото тяло. Горкият дупчен. Бих искал да кажа, че целта ми бе да го занеса до някой фризер и да спася спомените му. Но всъщност ми трябваше място, където да скрие разпадащото му се тяло, за предпочитане в анонимен рециклиращ контейнер. А пък и истинският ефрейтор Чен не би се зарадвал особено на спомените му за случилото се днес. Най-добрата услуга, която можех да му направя, бе да залича всякакви следи от участието му във всичко това. Добре де, може и да се оправдавам пред самия себе си. Трябваше да му видя сметката най-вече заради една основна причина. В мига, в който наденеше костюма, той щеше да започне да търси истинско човешко тяло. И щеше да намери едно, стоящо точно до него. Доста неудобно за мен самия. Не можех да го позволя. Мисля, че разбра това малко преди края си. Наблизо нямаше рециклиращ контейнер, така че извадих идентификатора му и натиках останалата му част в кошче за буклук. Ще му се реванширам, ако успея да се измъкна от тази каша. Някой ден ще го поканя на вечеря. Нищо, че няма да има ни най-малка представа защо го правя. Трябваха ми само няколко минути, за да свикна с костюма и да наглася камуфлажа му според осветлението. Подобно на октопод, чувствителната към светлина кожа непрекъснато се променяше, за да съответства на всичко, което се намираше около мен. Доста добра маскировка, дума да няма. Класи на донова, с което можеш да се здобиеш от някой магазин за хобисти. Достатъчно добра, за да заблуди повечето охранителни системи, реагиращи на движение, било то дигитално, органично или глинено. По дяволите.
Дори след голямата дерегулация правителствата намират начин да харчат данъците ни, за да произвеждат подобни нещица. С нагласени на максимална чувствителност сензори се запромъквах към мястото, където Чен бе видял инспекторите. Може би щях да успея да ги подслушам и да разбера дали за убийството ми е било използвано откраднато военно оборудване. И което бе по-важно, секретният портал трябваше да се намира някъде зад оръжейната. Надявах се също да попадна на машина за храна. Не може истински хора да не слизат тук поне от време на време. Да си органичен е хубаво, но си има и неудобствата. Бях толкова гладен, че дори само хипнозата не можеше вече да помогне срещу разбунтувалия се стомах. Добре поне, че униформата имаше заглушители. Стомахът ми така гръмко се оплакваше, че бе в състояние да събуди армията в съседната зала. Това са то високите технологии. 38. Амфорум. Червен, сив и някакъв друг се срещах през времето и пространството. Пълня се и преливам през ръба, подобно на контейнер или няколко контейнера. Единственото ми желание – да изпразня съдовете, които съм. Подтикът да се слея. Да се съчетая. Да, се свържа отново ме надвива. Но кой мен? Кое мен? Защо, кога и къде мен? Двойници. Еднакви и същевременно различни. Защото единият от мен знае неща, които другият не знае. Единият е видял глинени съдове от корабокрушения, станали преди 2000 години. Фигурки на богиня майка или курва, оформени от кал преди 20 хилядолетия. Клиновидни символи, отпечатани от ръка по времето, когато ръцете за първи път са се научили да описват мисли. Единият бе видял всичко това. Другият аз се гърчи и се чуди откъде идват всички тези образи. Не спомени, а свежо, характерно изживяване на суровото и истинското. Зная какво прави Махарал. Но откъде мога да знам? Целта на това мъчение си остава неразбираема за мен. Наистина ли е полудял? Дали всички добали имат една и съща участ, когато се превърнат в призраци, оставени да се реят без връзка с душата дом? Или изпитва нов начин, по който да вибрира постоянната вълна? Разнообразно. Не се чувствам като единствен актьор. По-скоро като цяло представление. Като арена. Аз съм форум. Ах, това не е като познатото усещане при прехвърляне, което е познато на всички ни, пасивно поглъщане на спомените, когато копието на постоянната ти вълна изтича обратно, за да се съчетае с оригинала. Вместо това сякаш две вълни застават успоредно една на друга, сива и червена, но еднакви по положение, взаимодействащи си и взаимно засилващи се, опитващи се с всички сили да постигнат обща съгласуваност. И някъде като фон, подобно на лош туристически гид или противен лектор, гласът на Йосил ми повтаря отново и отново, че наблюдателите създават Вселената. О, той ме дразни и ми се подиграва с всяко следващо пулсиране на рефлекса на сьомгата, подтиква ме да си вървя у дома, към базата, която е по-дълготрайна. Отговори на гатенката ми, Морис, казва мъчителят ми. Как можеш да бъдеш едновременно на две места, когато изобщо те няма? Трета част. Последният от глина първа бе омесен. Последните зърна засяха в късна есен. А в утрото на съзиданието що се писа? В последната зора ще съди съд небесен. Едуард Фицджералд, Рубаят на Омар Хайам, 39. Само няколко приятелчета. Зеленият правил Дория. Големът с жълто кафявата спирала ми разказа някои лични неща, за да докаже, че е бета. Неща, които би могъл да знае единствено Алберт Морис от миналите си срещи с вечния си враг. Действия, измами, обиди и тайни подробности от сблъсъци, в които едва успявах да се измъкна от лапите му. Или той от моите. Звучи така, сякаш вие двамата сте участвали в продължителна игра на гоненица, отбеляза Лум. Детска му работа, отбеляза душевният консерватор Гадарен. Може и така да е, отговори Бета. Но игра, в която се разиграват сериозни суми. Една от причините да разширявам бизнеса си беше необходимостта да заделям по нещо за събиращите се глоби. В случай, че Алберт в края на краищата успее да спипа истинския мяс. Не обвинявай Алберт, че си избрал кариерата на крадец на добали, изръмжах аз. Както и да е, бих заложил цялото си имущество, че си загазил здравата. Много по-зле, отколкото цивилните глоби за нарушаване на авторските права. Здобил си се с нови врагове, нали? Много по-опасни от всеки частен детектив. Бета потвърди скимане.
От месеци усещам как някой диша във врата ми. Едно по едно начинанията ми биваха най-педантично разбивани от някой, който нападаше внезапно и използваше прионни бомби, за да унищожи копията ми както и откраднатите образци, между другото, или пък ги поемаше за няколко дни, след което изгаряше всичко, за да си прикрие следите. Хе-ме. Това обяснява една случка в Teller Building, отбелязах аз. В понеделник ти временно плени мой зелен разузнавач. Или поне си помислих, че беше ти. Но хваналите ме бяха по-жестоки, дори до някъде френетични. Всъщност, дори се опитаха да използват мъчения. Не съм бил аз, мрачно ме увери Бета. Както и да е, измъкнах се на косъм. И във вторник сутринта се върнах с инспектор Блейни с подкрепление от АП, за да разпердушиним свърталището. Всичко мина добре. Но по-късно минах зад сградата и попаднах на един разпадащ се жълтур, който твърдеше, че си ти, и смотолеви нещо от рода, че някакъв съперник е поел работата в свои ръце. Имаш ли представа кой е сторил всичко това? Отначало смятах, че си ти, Морис. Но после разбрах, че трябва да е някой наистина компетентен. Бета хвърли поглед към мен, но се сдържах да му се озъбя и запазих физиономията си на стар комарджия. Така че сардоничният дубъл продължи. Някой, който бе успял да проследи пиратските ми копирни центрове един по един, независимо от всички предпазни мерки. Като крайна отчаяна мярка използвах най-добрите си методи за оттегляне, за да взема неприкосновения запас в тайни преносими пещи, програмирани да се активират след известно забавене. И вие сте едно от онези предварително впечатани копия. Попита Лум. Колко стари са спомените ви? Кога бяхте направен? Дубълът на Бета се намръщи. Преди повече от 2 седмици. Сигурно щях вечно да спя, ако не бяха дошли новините за Албърт, които задействаха изпичането. Тогава се свързах с господин Монтморилин, който бе така добър да ме покани на тази среща. Спиралният голем кимна към Пал. Казваш новините за Албърт. Другият истински човек, Джеймс Гадарен, тропна с крак. Чакайте. Първо да изясним дали този прочут в подградния свят бета наистина е участвал в заговор с царица Ирена и Джини Нуаммейкър. Още не сме установили дали маестрата. Гадарен ме изгледа свирепо. Сетих се къде ми е мястото, измърморих някакво извинение и си затворих устата. И така, продължи той. Ние би трябвало да вярваме, че Бета, Ирена и Уаммейкър наистина са планирали да проникнат в УПС идеята да разкрият наличието на скрити технологии. Дори това да е вярно, не ми се вярва да са искали да разгласят откритието си. По-вероятно е изнудване. Начин да принудят Енеас Каолин да купи мълчанието им. Бета се съгласи с свиване на рамене. Парите в брой са хубаво нещо. Ние също искахме тази дубъл подмладяваща техника. Органичната памет на Ирена бе на привършване и тя искаше да забави прехвърлянията. Ние двамата с Уаммейкър виждахме търговски изгоди от продължаването на трайността на копията ни, нейните легални и моите пиратски. Бета се засмя. Съюзът ни се градеше на временна взаимна изгода. Това няма значение. Гадарен се наведе напред. И за да извършите шпионската си акция, сте решили да наемете преследващото ви възмездие, детектив Албърт Морис. Не ви ли се стори рисковано? Бета кимна. Точно за това се представих за Вайс Колинс. А и защо да не наемем Албърт? Работата съответстваше на способностите му. Само че някакъв враг ви е спипал преди това. Той ви е заместил, след което е променил целта на акцията. И очаквате да повярваме на това? От масата се разнесе писклива версия на гласа на Пал. Малкият голем пор, палоидът, се въртеше около холопрожектора. У мен е онази филмова ролка, дето я намерихме у Ирена. Да им покажем ли какво откри, Зелчо. Кимнах. Образите от тайните срещи в лимузината заискачаха един след друг от прожектора. Разказах на присъстващите за анализа ми на карираните шарки на Вайс Колинс. Бета се ухили на комплимента ми, когато завърших. Използването на пикселемитерите за моментална смяна на мотивите е много свеж трик. Той обяснява как успяваше толкова пъти да ми се измъкнеш под носа. Очевидно врагът ти не е знаел за тази техника. Или пък не му е покало. Защото след като те е заместил, той просто е копирал последният игрим. Ирена така и не е забелязала. От тук нататък не му е било трудно да промени плана ти.
Вместо апаратурата, която вие тримата сте смятали да имплантирате в Албърт, той е сложил бомба и така вместо индустриален шпионаж се е стигнало до саботаж. Прав ли съм? Големът на бета свира мене. Спомените ми са от преди две седмици, така че не мога да твърдя нищо за последните събития. Освен да кажа, че съответстват на онова, от което се страхувах. Явно врагът ми е завършил превземането на целия ми бизнес. Той ядно плесна с ръце. Само да разполагах с някаква следа кой е. Неправилно ли ще бъде да призная чувството си на задоволство да видя как бета страда по същия начин, по който бе страдал от години Албърт, и да се пита кой е истинският му враг? Е, не мога да твърдя, че съм компетентен, бета. Но ако искаш просто следа. По мой знак палоидът превключи на последното изображение, показващо една от последните версии на Вайс Колинс с постоянната му карирана снимка. Едва когато изображението се увеличи повече. Много повече. Видяхме малките дръскотини, които разкриваха различното отцветяване отдолу. Блестящо, подобно на метал, но много по-ярко от стоманата. Зеленият голем на лум се приближи до образа, търкайки брадичката си, сякаш се нуждаеше от бръснене. А, та това прилича на... Прилича на бяло злато или платина, довърши вместо него идеологическият му противник. Хей, да не се опитвате да кажете, че е неаскалин. Мъжът ахна. Но защо ще си цапа ръцете с подобни отрепки? Гадарен презрително посочи бета, който обидено скочи на крака. И още нещо, добави Пал, чешайки истинската си двудневна четина. Какво би спечелил от саботирането на собствената си фабрика? Застрахователен номер. Предположи Лум. Начин да се отърве от застояла стока. Не, каза Гадарен през зъби. Това е план да елиминира наведнъж всичките си противници. Кимнах. Вземете предвид многото нива на обвинение. Първо, с завършването на идиотските си тунели към комплекса, посочих Лум и Гадарен, вие сами сте си изкопали ямата. Идеалните изкупителни жертви. Особено след като предишната нощ някой е пратил онези дубали, напомнящи атентатора Камикадзе. Дори и да успеете да избегнете затвора или глобите, пострадахте от нещо по-лошо. Дискредитирани, вие изглеждате като глупаци. Хе-ме, благодаря, измърмори Лум. Гадарен ме изгледа злобно, но си затрая. Значи Каоли не трябвало да се отърве от Албърт, каза Пал. Затова ли те взриви, стари приятелю? За да не отречеш, че си замесен? Доста грубо. Първо на първо, полицията гледа на убийството много по-сериозно, отколкото на избиването на Тайфа Дубали. Все още не виждам особен смисъл в тази част, съгласих се аз. А и какво изобщо му е направил горкият Албърт? Но следващото ниво съответства на всичко, което чухме днес след обед. Веднага след вестта за саботажа царица Ирена е разбрала, че всичко ужасно се е объркало. И затова е решила да излезе от играта по своя си начин и да остави вината да падне изцяло върху партньорите и Вайс Колинс и Джини и Ноам Мейкър. Освен това, тя ни остави доказателство, че Колинс е бета, добави палоидът. Именно. И точно тук следата би трябвало да свърши. С един прочут похитител и ползваща се с реномето на извратена бизнесдама, уличени в пъклен съюз, който се е провалил. Така с един удар Каолин вижда сметката на всички, които е мразил, или просто се е дразнил от тях. Спиралният голем на бета кимна. И замисълът му щеше да проработи, ако не бяха снимките на Ирена и кадърното ти детективско разследване. Изненадващо кадърно, Морис. Можех само да поклатя глава. Много мило, до последната дума. Пал изтъркаля креслото си напред, за да разгледа образа. Това не са достатъчни доказателства за обвинение. Особено срещу трилионер. Не се нуждаем от убедително доказателство, сряза палоидът оригинала си. А само от достатъчно вероятна версия, с която да предизвикаме пълно разследване. С това ще можем да изискаме данните от вътрешната мрежа камери на УП. Да предложим хенчманова награда. Да накараме полицията също да се намеси. Да настояваме да видим самия Каолин, отплът. Нещо мина през мен, подобно на полъх топъл вятър, който ме накара да се обърна и да се заслушам. Точно това и направих и веднага чух странен шум. Някакво тихо скърцане по вратата. След това тя експлодира. Едва избегнах едно голямо парче дърво, което профуча през мястото, където само преди миг се намираше главата ми. Първият нападател се втурна през виещия се пушек, като стреляше.
Преминах на аварийна скорост и се хвърлих към широко отворилия очи Джеймс Гагарин, който изкрещя, когато го покрих с тялото си и го стоварих на пода. По време на меле може да стане какво ли не, а който и да бе нападателят ни, може и да не бе очаквал да срещне истински хора точно в тази част на града, където обичайното правило е стреляй по всичко, което мърда. Гагарин ме изрита панически, сякаш аз бях нападателят. Минаха най-малко 4 секунди преди глупакът да се скрие под канапето. До тогава битката вече бе в разгара си. Нападателите бяха на кръстосани ивици, светове на бандити. Бесните бойци, доколкото си спомнях. И биха могли да бъдат просто няколко момчета, дошли да си направят кефа, ако не бе точно избраният момент. Когато се изправих, видях, че неколцина от тях вече лежат пред вратата, свалени от необичайно бързите рефлекси на пал и смъртно ефективната пушка-разпръсквач, която изстрелваше широки струи високоскоростни сачми срещу входа. Не беше сам. Малкият му дубликат Порсе бе настанил на рамото му и стреляше с мини пистолет. Очевидно бяха загърбили интраперсоналните си различия. Бета също бе заед. Спиралният дубъл бе измъкнал тънка тръба с 40 заряден магазин. С всеки изстрел тя пращаше самонасочващи се умни фунийки, заредени с паралитични ензими, към керамичните очи на нападателите. Пред разбитата врата се трупаха тела, но продължаваха да прииждат още нападатели, които се катереха по повелените си другари или ги прескачаха, без да престават да стрелят. Навсякъде летяха парчета от лампи и мебели. Зелчо, дръж! Палми метна пушката си и грабна друга, която изскочи от някаква ниша в подвижния стол. Стреляхме заедно, точно на време, за да отбием поредната атака. Друг трясък ме накара да се обърна и в този миг видях движение зад прозореца. Още нападатели се катереха по паянтовия пожарен изход и се готвеха да ни изненадат в гръб. Лум! Изкрещях на ефтиния зелен, пратен на срещата от фетишиста манципат. Покри прозореца. Той разпери ръце. Невъоръжен съм. Върви! Викнах аз, като се метнах към предната врата и изстрелях още един заряд, докато се претъркулвах през няколко пушещи тела. Сграбчих някакво оръжие от все още трепереща ръка и го метнах във висока дъга към зеления манципат. Надявах се, че Лум ще го хване и ще знае какво да прави с него. Бета, помогни на Лум! Извиках отново и се метнах напред. Притиснах се до стената непосредствено до разбитата врата и вече можех да стрелям по коридора в едната посока. Пометох цяла колона гадове, които чакаха на опашка реда си. Пушката ми ги покоси като глинени кукли, полети с мъркуч. Естествено другата половина атакуващи вече знаеше точно къде се намирам. Едно силно дум ми подсказа, че някой е закрепил нещо от другата страна на стената, на която се облягах. Побързах да се махна и две секунди по-късно взривът напълни цялата стая с отпадъци и отвори нов проход с ширина 4 метра. В същия миг се пръсна прозорецът. Навсякъде полетяха стъкла. Чух стрелба от към него. Надявах се, че Лум ще се представи добре. Новата ми позиция ми позволи да изненадам половината от новата вълна, изливаща се от коридора. Добро съотношение, ако ги беше грижа за загубите. Явно не им пукаше обаче, като се имаше предвид, че атакуваха, без да обръщат внимание на броя на жертвите. Мини пистолетът на Палоида се изпразни и без да има време да намери друг, той се хвърли напред и впи зъби в гърлото на един от враговете, който изненадан залитна назад и се стовари върху неколцина от своите. Самоубийствената атака ги задържа няколко безценни секунди, през които свалих останалите отзад. Но изходът се знаеше предварително, горкият малък Палоид бе разкъсан на парчета. Побеснях, но далеч по-малко в сравнение с Пал. Мамка му, исках ги тези спомени. Изкрещя той, хвърли разпръсквача и измъкна някакво друго покало. При вида му изтръпнах. Изпарител. Дори калените в битки членове на бандата се ужасиха и побързаха да потърсят прикритие. Единият закъсня, буца нестабилен кристал влезе в цевта и изпрати кохерентен заряд на строени микровълни, които минаха право през него и през стената отзад. Втора двойка дойде като подкрепление, зяпна към Пал, обърна се да побегне. Само за да се изпари в небитието заедно с втората секция от стената. Зад теб. Изкрещях аз и станах да стрелям към прозореца, където злочестият зелен на Лум бе стъпкан от нова вълна нападатели. Нито следа от Бета. Нищо ново.
Пал завъртя стола си и прати още един заряд дезинтегриращи микровълни към новодошлите, изпарявайки един от тях и половината от друг, заедно с рамката на прозореца и част от пожарния изход. За мое облегчение, никой не отвърна на огъня му, въпреки че беше на открито. Разбират, че е истински и не искат да се намесят ченгетата. Най-много да му вземат оръжието и да го хванат. Може и да се опитат насилствено да му дадат енфие на забравата и да изтрият последните час-два от паметта му. Естествено това означаваше, че всички стрелци се обърнаха срещу мен. Куршумите се сипеха около мен, приближаваха се все повече и повече, докато Пал приключи с вкарването на поредния кристал в цевта и вдигна изпарителя. Бесните се разпръснаха, което ми даде възможност да си поема дъх. Пал ме погледна в очите и в погледа му се четеше, че ме освобождава от задължението да пазя истинските хора. Тези бандити играеха по правилата. В безопасност съм, изръмжа той, измъкна филма от четеца и ми го метна. Бягай! Бързо кимнах на приятеля си, претърколих се на една страна, изправих се, втурнах се през стаята и се метнах зад кухненският изгях точно в мига, когато сачмите разкъсаха талашитените плоскости и рикошираха от тенджери и тигани. Слава на небесата, че помещението се оказа обзаведено. Хайде, копелета! Крещеше Пал, докато зареждаше полулегалното си оръжие. Жалки смотаняци! Убийте ме! В гласа му имаше ридание, болка, която дори и най-добрият му приятел рядко бе чувал. Да, част от мен му съчувстваше и се надяваше Пал най-сетне да получи точно този вид смърт, който искаше. С взрив, а не с скимтене. Приближаваха. Сигурно голямото покало оставаше без изстрели, бяха с размерите на юмрук. На мен самия ми оставаха само няколко заряда. Чух нападателите да приближават от три страни. Положението хич не изглеждаше розово. Точно тогава стената зад мен внезапно се превърна в облак от горещ, разширяващ се облак газове. Зелчо, бягай! Изкрещя Пал. Вече бях от другата страна, метнах се по край изненаданите обитатели на съседния апартамент, подобие на семейство, които се взираха към мен през очилата си, докато се криеха под масата. В ъгъла от ефтин телевизор гърмеше музиката от шоуто на Касиуси. Хенри. За щастие, бяха добъли, играещи си на живот, от една по-авантюристична епоха. Така че минах по край тях, без да изпитвам угризение на съвестта. Всякакви глоби заради това прекъсване щяха да бъдат простени. Обезщетение само за повредите. Никакви наказателни точки. А всъщност, към кого щяха да предявят иска? 40. Приятел в тестото. И Сталбърт намира връзка. Има нещо чаровно и старомодно в електронния свят на изкуствения интелект и компютърно генерираните образи. Наистина, моето поколение има склонност да гледа от високо на античните хакери и киберстарчета, мнозина от които все още се държат здраво за напразната си мечта в дигиталната трансцендентност, паметната мечта за свръхинтелигентни машини, свалени индивидуалности и виртуални светове, по-истински от реалността. Това вече се е превърнало във виц. Още по-лошо, превърнало се е в поредното хоби. И все пак си признавам, че на мен ми харесва. Обичам да обикалям старите уеб страници и да търся скрити инфосъкровища. Да се пързалям от една камера на друга. Да създавам малки микроаватари, които да ровят в бази данни, толкова дебели и разхвърляни от трупаните повече от век пластове гигабайти, че трябва да оборудваш софтуерните си емисари с кирки и миньорски каски. Почти винаги се налага да определиш абсолютно точно какво ти трябва, за да могат да намерят нещо ценно. Все пак дълбаенето и упоритостта могат да те възнаградят с скъпоценни камъни. Като например, фактът, че Йосиф Махарал е служил като високоплатен консултант на Додекаедъра. Нищо чудно, той се ползваше с реномето на един от най-големите експерти по солистика, известен с оригиналния си начин на мислене. Естествено, висшите военни, а може би дори президентът в стъкления дом, би трябвало да се консултират с Махарал, за да разберат какъв ще бъде следващият етап. Да преценят какви нови технологии биха могли да се намират в ръцете на потенциалните врагове. Той също така е бил и главен инспектор и съветник, когато са планирали създаването на гигантската резервна армия от бойни големи под Джеси Хелмс. Научих това от инфопортала, към който ни водеше дубълът на Чен преди Риту да изчезне и да ми се наложи да видя сметката на малката маймуна, събираща входна такса.
Нещата изглеждаха не толкова приятни, без компания, но за това пък самотата ми позволи да се съсредоточа. Явно бяха дали на Махарал пълен карт-бланш, разбрах, докато мърдах пръсти и ръце под ултрасигурния правителствен чадър. Няколко инфомехора се оголемяваха и намаляваха, реагирайки на погледа ми. Единият показваше карта на района с базата и нейните сгради за тренировки, почивка и впечатване, ведно с издигащите се наблизо 4 звездни хотели, обслужващи жадните за зрелища за палянковци. На известно разстояние на югозапад, зад голямото укрепление, се простираше самото бойно поле, на което националните отбори се биеха за слава и за уреждането на спорове, без да е необходимо да се пролива кръв. В район, издълбан от кратери като луната, едно парче от пустинята бе жертвено в името на спорта и за да спести войната на останалата част от планетата. Поне това знаеше обществото. Но сега бях в състояние също така да проследя лабиринта от тунели и пещери под базата, насочващи се в противоположната посока. Тайна крепост, създадена за огромна армия, готови да изпълнят дълга си войни. Някои части бяха обозначени ясно. На други се обозначаваха само контурите и бяха скрити под по-дълбоки нива на секретност, изискващи пароли и идентификация, с които не разполагах. Нито пък ми пукаше за тях. Въпросите на националната сигурност не ме интересуваха. Онова, което приковаваше вниманието ми, бе фактът, че мрежата от изкуствени пещери се простира доста на изток, отвъд формалната военна зона, дълбоко под държавна и частна земя. Към Уракамеса, мястото, към което се бяхме запътили двамата с Рито, когато тръгнахме във вторник през нощта. Съвпадение? Вече бях започнал да подозирам, че Йосиф Махарал е избрал мястото на своята барака за почивки с голямо внимание и преди много години. Спазмите в стомаха ми ме накараха да махна чадора и да превключа на старомодните монитори, за да мога да се храня и пия, докато работя. За щастие, тази част от пещерата бе също така и правителствен анклав, убежище, отделено за висши правителствени дейци в случай на някакво ужасно бедствие. По рафтовете наоколо имаше огромни количества храна и други провизии. На пръв поглед консервите и пакетите изглеждаха недокосвани, но на някои места в задните редици имаше липси, сякаш някой бе отмъквал тайно парче по парче и след това грижливо бе пренареждал останалите отпред, за да прикрие кражбата си. Нахраних се обилно за първи път от 2 дни, парите от данъците ми бяха похарчени добре, доколкото виждах и полях трапезата с двойна доза газиран течен сън. Почувствах се много по-добре. Но все пак открих, че ми се иска да съм черен вместо органично кафяв. Концентрирам се много по-добре, когато съм абаносов. Наложи местоположението на планинската хижа на Йосиф Махарал, наредих аз. Веднага на екрана заблестя кехлибарена точка в края на виещ се път. Ако поисках по-голямо увеличение, компютърът щеше да използва последните въздушни изгледи на къщата, а нищо чудно да ми предложи и каталог на околната растителност и хлорофилните й профили. Вилата се намираше на няколко километра извън най-източното отделение на подземната голем база, разделена от настоящото ми местоположение от едно единствено дълго плато. Вече не вярвах на никакви съвпадения. Е, как мислиш, ал? Промърморих на себе си. Дали Махарал пътува всеки ден по край това обрасло плато, за да слезе тук през главния вход? Не, това не е било в стила му. Тихо и потайно, без да остави никаква следа, това е доктор Йосил. Дори и задната врата би го изложила на риск да бъде открит всеки път, когато е идвал тук да краде правителствено продоволствие или модерни нещица за плана си. Какъвто и да е той. По дяволите, та дори и някой военен почитател с лайорска камера би могъл да го засече. Не, продължих на ум. Ако професор Махарал се е промъквал в тази база, би изминал целия път скрито. Посочих с пръст към картата и наредих. Аватар, събери микросеизмичните данни за посочения субрегион. Използвай томографска корелация на Шулман Ватанаби и потърси некартографирани, подземни коридори, свързващи това място с онова. Военната разузнавателна програма, в която бях влязъл, си я биваше. Но въпреки това се запъна, неспособна или нежелаеща да се подчини. Детайлно сеизмично проучване на въпросния район е правено преди 8 години. По това време не са съществували никакви подземни проходи на местата, които посочихте. От тогава систематичната сеизмометрия в района бе ограничена до наблюдения за опити за проникване от неоторизирани лица. Не са били засечени никакви изкопни работи. Така.
Значи по времето на построяването на базата не е имало тайни тунели, както и никакви опити на външни лица да се промъкнат в нея. Може би не бях на прав път. Чакай малко. А имало ли изкупни работи от базата навън? Трябваше да перифразирам въпроса няколко пъти и да принудя аватара да провери записите на охранителната система за микротрусове и звукови вибрации в околните скални пластове. Районите на базата са с сеизмична активност над нормалната. Няма необяснима активност, по-голяма от 15% над нормалната. По дяволите. Толкова с тази идея. Лошо. А ми се струваше добра. Канех се да се откажа. Но в последния момент реших да продължа по същия курс още мъничко. Покажи ми всички места с най-висока активност и приемливи обяснения. Картата на подземното съоръжение и района около него разцъфна с припокриващи се една друга разноцветни ивици, показващи върховите нива на звукова и сеизмична активност през последните няколко години. Ето там, посочих аз. Районът по периметъра се оголеми към мен, ограден от ореол в червено и оранжево. Обяснението беше приложено подпечатано и с съответната дата и обясняваше, че е била наредена текуща програма за сондиране с цел взимане на проби за определяне на качеството на подземните води. Проверката в отдела за защита на околната среда на базата обаче не показа никакви данни от тези проби. И още нещо, въпросният район се оказа максимално приближен до Лрака Меса. Бинго! Така значи, Рито. Татко ти е хакнал военна охранителна система и е подправил обяснение за сеизмична активност. Единственото прикритие, което му е трябвало, за да изрови дупката си. Впечатляващо. Естествено, това все още означаваше, че е трябвало да копае навън от базата. Какво е направил, откраднал е минно оборудване ли? Не, имаше по-добро обяснение. По-лесен начин да се свърши работата. Помислих си дали да не проверя в инвентарните списъци на базата дали някой не е правил дребни кражби от голем хранилищата и да е използвал суровите заготовки на войници, за да ги използва вместо миньори. Но онези инспектори, които Чен забеляза в оръжейната. Сигурно точно в момента се ровеха в списъците. Можеха да ме забележат, ако се промъкнех в същата база данни, независимо колко е подсигурен порталът. Значи по-добре да отида лично. Да видя къде ще ме отведе тази следа. Понечих да се изключа, но се поколебах. Очите ми бяха приковани в красивите глобуси, реещи се над бюрото. Те отговаряха на вниманието ми, като подмамващо, похотливо, сладострастно потръпваха и се оголемяваха. Отново свързан с широкия свят, почувствах как той ме привлича, викаме, изкушаваме с възможностите си. Да се свържа с Клара и да я успокоя, че съм жив. Да вляза в резервния носител на НЕЛ. Да се обадя на инспектор Блейн и да проверя какво ново по случая бета. Да проверя полицейските сводки и отчетите на застрахователните компании за опита за саботаж в универсални пещи и да разбера дали продължавам да съм главен за подозрян. Да помоля Пал да прати цяла армия от чудесните си пакостливи дугали, които да ми помогнат, когато навляза, истински уязвим, в опасната територия. Исках да направя точно тези неща, а и много други, когато най-напред помолих малкия дубъл маймуна на Чен, да ми осигури сигурен достъп до мрежата. Но сега се отказах. Обаждането на Клара би могло единствено сериозно да я замеси в моите действия и евентуално да съсипе кариерата й. Носителят на НЕЛ? Какво би могло да има, което да не знам? Всичките ми дубали изчезнаха преди дни. Последният, саркастичният Абаносов, бе превърнат в керамични черепи във вторник около полунощ. Тъй като никой друг не можеше да знае как да получи достъп, проверката щеше да означава само загуба на време. И което е по-лошото, би могла да предупреди враговете ми. Колкото до атаката в УП, обвиненията вече, изглежда, се насочваха другаде. Новинарските емисии показваха нападение, водено от Блейн, на хора, които разбиваха вратите на наскоро затворения смахнат бар в стария град на име Дъгот Светен Салон. Разнищваше се някаква зловеща и сензационна приказка за конспирации, двойна игра и ритуално самоубийство. Шокираща картина на кремирана жена, заобиколена от собствените и препечени дубали, подобно на клада на някакъв викингски воин, потеглил към Валхала с ескорт от принесени в жертва роби.
Други образи показваха маестрата на студио Неоджин и Нуаммейкър, която се мъчеше да удари войорските камери, които бръмчаха около елегантната й глава, като същевременно отричаше да има каквото и да било общо с конспирацията с крясъци. Това е инсценировка. Думите й ме накараха да се засмея. Докато се сетих какво означават те. Аз не бях единственият балама, или единственият човек, набеден да бъде виновникът. По целия град се сриваха репутации, от религиозни фанатици през движението за еманципация на добалите до доставчици на перверзии като маестрата. И никой не споменаваше трите имена, които ме тревожеха най-много. Бета. Каолин. Махарал. В паметта ми завинаги бе запечатен споменът как платиненият голем внезапно се появява на пустинната магистрала, за да ми види сметката. Заради нещо, което зная. Или може би заради нещо, което бях на път да науча, вероятно свързано с бившия партньор и приятел на Каолин, с когото в момента враждуваше. Станало е така, че съм се озовал право в средата на отчаяна битка между двама побъркани гении. При това дори нямаше значение, че Йосиф Махарал е мъртъв. В днешно време обикновената смърт не ти дава никакви гаранции. Всъщност, направо усещах ръката на Махарал, протегнала се от гроба, за да продължи войната. Да принуждава магната да прибягва до отчаяни мерки. Още повече, че Махарал бе помагал при изграждането на съоръжението, в което се намирах. Като се имаше предвид склонността му към подли номера, бащата на Риту може би бе заложил серия капани срещу непредпазливите. Особено ако стоиш на едно и също място прекалено дълго време. По-добре да съм движеща се мишена. Колкото и да ми се искаше да се мотая и да чета новините, наистина вече бе време да тръгвам. Сгънах правителствения чадор и го втъкнах в колана си, след което се насочих на изток по коридора, който бях видял на картата, тунел, който би трябвало да свърши след около 150 метра с голямо хранилище, следвано от масивна скала. Само дето не беше просто хранилище. Наистина, имаше рафтове, натъпкани с безброй военни части и инструменти, следвани от фризери, съдържащи стотици празни заготовки, все още само омесени и не впечатани, готови да бъдат използвани от президента и шапкарите, ако им се наложи някога да се крият тук. Погледнато с невъоръжено око, всичко бе претъпкано. Моите очи обаче не бяха невъоръжени. Разузнавателната униформа, която носех, разполагаше с чудни инфрачервени скенери, детектори и доплери, които показваха движенията и завихренията във въздуха. Не бях експерт в използването на подобни приспособления, но не бях и безпомощен некадърник. Учех се, докато търсех. А и освен това бе ясно към коя стена да вървя. Сеизмичните аномалии са идвали някъде от тук. Не очаквах да видя някакви очевидни следи, но мястото се оказа съвсем чисто. Въпросната стена се покриваше от наредени един над друг заключени шкафове, зад които нямаше нищо друго освен съвсем естествен камък. Коя купа се но да избере магарето? Чудех се аз. А дори и да избере правилно, как ще мина оттатък? И какво може да ме очаква там? Сензорите не показваха особени разлики между отделните шкафове. Никакви спадания в температурата, никакъв въздух, който да се процежда от другата страна. Никакви издайнически следи от топлина. Махарал е направил всичко възможно при рутинните си обиколки охраната да не забележи нищо подозрително. Дори при цялата си арогантност да не би професорът да си бе представил, че може да завладее тези целите Съединени щати. Спотайването бе единственият приятел на Йосиф. Нищо чудно, че се бе потрудил така здраво, за да развие това умение. Докоснах малкото оръжие, което вървеше с униформата, лазер, който можеше да се настрои да служи и като инструмент на техник, и като снайпер. Изрязването на ключалките нямаше да е никакъв проблем. Както и до гърба на всеки от шкафовете, докато не попадна на скрития проход, или не открия, че в хитроумните ми разсъждения има пукнатина. Ами сензорите или капаните? Бих ли могъл да се промъкна, без да бъда усетен от противника, който и да е той, спотайващ се от другата страна на урака меса? Продължавай да мислиш и действаш така, сякаш Махарал е все още жив. Тунелът сигурно не бе използван от понеделник, когато професорът катастрофира. Останалите му големи би трябвало да са се разпаднали скоро след това, оставяйки след себе си потънало в тишина светилище, без никой, който да защитава тайните му. Звучи логично. Достатъчно сигурен ли си, за да си заложиш живота? Дори Махарал да бе мъртъв,
Каолин се показа като активен, враждебно настроен и готов почти на всичко. Ами ако трилионерът вече беше тук и ме очакваше от другата страна? Докато размишлявах върху следващия си ход, се сетих за една мъдрост, която ми предложи Клара. Когато се съмняваш, опитай се да не мислиш като някой безмозъчен герой от долнопробен филм. Втурването право срещу опасността е едно от онези прекалено използвани филмови клишета, към които с религиозна страст се придържат 8 поколения продуценти и режисьори с мъртви мозъци. Друго клише гласи така: героят трябва винаги да предполага, че властите са зли, безполезни или заблудени. Така действието продължава, понеже главният герой изобщо не си и помисля да вика за помощ. 2 дни действах точно под влиянието на такова предположение. Но в края на краищата ченията бяха по петите ми. Официално като наматериален свидетел, но очевидно бях насаден да ме обвинят за опита за саботаж в универсални пещи. Да не споменаваме и факта, че някой се опита да ме вдигне във въздуха. При това на 2 пъти. Въпреки това нещата се променяха. Полицията и военните очевидно бяха объркани от ракетното нападение срещу дома ми. Със сигурност някои от тях бяха достатъчно честни и компетентни, за да разберат, че в цялата афера има няколко пласта под повърхността. Ами ако им покажа как Махарал е проникнал в системата им тук в базата, злоупотребявайки с доверието им и отваряйки си задна вратичка за лично ползване, това може би щеше да изчисти името ми. Бих могъл дори да получа и награда за доносник. Да предположим, че се обадя на адвокатката си и я накарам да уреди среща. Да извика коменданта на базата заедно с представител на отдела за защита на човека и лицензиран честен свидетел, за да е сигурно, че нищо не може да се потули. Би било голямо облегчение да разкажа всичко. Цялата история, такава, каквато я знам. Просто да изложа всичко. И да оставя нататък да се заемат батальони професионалисти. И все пак при тази мисъл стомахът ми се бунтуваше. Не ми се струваше правилно. Все още бях под въздействието на гнева и адреналина, нищо друго не би било в сила да ме накара да издържа през последните няколко дни. Негодуванието е наркотик, който гори бавно и силно. И може да се изпита пълно единствено в органично тяло. Аз срещу Бета. Аз срещу Каолин. Аз срещу Махарал. Лошите, всеки по свой начин гениален в злото си. Не ме ли правеше тяхната омраза герой? Равен на тях? Тази мисъл ми помогна да се съвзема. И да реша какво трябва да направя. Героят е онзи, който си свърши работата, Албърт, бе казала веднъж Клара. Действай храбро, когато е необходимо. Смелостта е последното средство, когато интелигентността се провали. Добре, добре, помислих си. Чувствах как смирението преминава през мен като пречистване. Човек трябва да знае границите на способностите си, а аз съм излязъл много извън своите. По дяволите, та аз дори не съм достоен противник на Бета, а Каолин и Махарал определено са много над моята категория. Добре тогава. Време е да бъда гражданин. Да се захващам за работа. Хуманоидна форма, по-висока от човек, се появи иззад намираща се недалеч автоматична пещ и се затътри към мен с разперени ръце. Визьорът на униформата ми се покри с предупредителни диаграми и покри силуета на голема с блестящи аури и символи, които може би означаваха нещо за обучен войник. Но яркият поток данни само ме обърка. Вдигнах визьора от лицето си. И моментално ме удари остра миризма. Прясно опечена глина. Ако бях разчитал на собствените си сетива, вместо на взетото назаем армейско оборудване, обонянието ми щеше да ме предупреди по-рано. Спри! Предупредих глас и хвърлих чадора, който се бе заплел в кобура на оръжието ми. Накрая успях да измъкна лазера и трескаво затърсих предпазителя. Нараненият ми палец, мокър от пот, едва действаше. Ръкавиците също пречеха. Не се приближавай. Ще стрелям. Големът продължи да се тътри напред, като ниско ръмжеше. Нещо не беше наред с него, може би проблем при впечатването или прекаленото бързо изпичане. Каквато и да бе причината, не възнамеряваше да забави крачка или да спре да се разберем нормално. Внезапно се оказах пред избор. Опитай да се измъкнеш. Или стреляй. Не можеш да направиш и двете. Предпазителят изщрака. Пистолетът внезапно затрепери с вдъхваща доверие мощ. Избрах. Горещият лъч мина през голема, отряза едната му ръка и ожили тялото. Нададох рев и се хвърлих напред. Тежката фигура се сблъска с мен, докато вдигах ръка. Лош избор.
41. О, не, господин Ръце! Смес от червено и сиво. Знаеш ли, Албърт, че първите форми на живот може би са били от глина? Проклетият призрак на Йосил не престава да говори. Дрънка, докато мъченията, причинени от неговото разтягащо душата устройство, стават все по-жестоки и по-жестоки. Отчаяно горе от желание да смажа сивото му привидение. Да прогоня неестественото му витаене. Да го пратя да се съедини с Създателя си, когато бе предал и убил само преди дни. Разбира се, той иска точно това, гнева ми. За да ми даде точка, върху която да се фокусирам. Болката ще е центърът, около който да се въртя, докато всичко останало се руши. Един шотландец изказал тази идея преди по-малко от век. И тя наистина е много умна. По онова време биолозите били съгласни, че богатият бульон от органични съединения трябва да се е формирал на Земята почти веднага, щом планетата се е охладила достатъчно, за да има океани. Но какво станало после? Как всички онези свободно носещи се аминокиселини и други подобни се организирали в стабилни, само копиращи се единици? Клетките, съдържащи ДНК и средствата за делене не се появяват просто така. Нещо трябва да им е дало начално ускорение. Това нещо може да са били огромните пластове полупропусклива глина, простиращи се по дъната на океаните и предлагащи огромни райони от разнообразни повърхности, защитаващи струпванията на молекули, осигуряващи образци за първите организми и поставили някой от тях на пътя към величието. Сивият призрак на Махарал се излъчва и се удря по гърдите. И пътят ще завърши обиколката си, когато се върнем към оригиналната си форма. Неорганични същества, а скулптирани от минералната плът на самата майка Земя. Не го ли намираш за интересно? Единственото, което ме интересува, е как да се измъкна от тук, особено когато машината праща следващата вълна натиск по гръбнака ми, караме да се извивам в ремъците и да искам да впия ръцете си около врата на Йосил. Ще му смеля безсмъртните кокали толкова добре, че никой от атомите в тях да не успее да намери съседа си. От някъде недалеч. По-близо от недалеч. Идва резонантен отговор. Точно така, братко. Гласът не е плод на фантазията ми. Зная, че това е малкият оранжево-червен голем, когато Махарал впечата от мен преди няколко часа. Мислите му текат към мен на приливи и отливи, сливайки се с моите. Това трябва да е част от сложния експеримент на Добиосио и той изглежда страшно доволен. Сега, след установяването на връзката, следващата фаза е тест на паметта. Добре ли си спомням нещата, които аз никога не съм научавал? С плавен жест той праща към мен стотина мехура. Те се реят пред очите ми и изобразяват всичко, от лунни пейзажи до най-новата робо-хокей игра. Погледът ми пробягва против волята ми през картините, спира се на онези, които ми изглеждат познати. Мехурите заискряват, когато разпозная съдържанието им. Гръцка урна за вино от времето на Перикъл. Пищна фигурка на Венера от Палеолита. Теракотена статуя в цял ръст на древен китайски войник, подарена на Йосил от благодарния син на небето за работата му при разкопките в Ксиан. Не само че разпознавам образите, но и си спомням, че Махарал ми ги е показал в частния си музей. Малкият червен по някакъв начин ме захранва с спомени без помощта на сифтера и дебелите криокабели. Ние си прехвърляме един на друг, и в двете посоки, независимо че сме разделени от 20 метра и дебела стъклена стена. Значи това не е просто желание за създаване на копия от копието. Не е поредният индустриален процес в универсални пещи. Махарал се опитва да постигне нещо друго, нещо по-голямо. Сивият призрак възбудено и радостно дърдори над резултатите от теста. За известно време те му доставят повече удоволствие дори и от лекциите му по еволюционна глинистика. Стискам очи и се мъча с всички сили да изключа гласа му. Да потуша раздразнението и гнева. Той очевидно иска да бъде полудял от омраза, емоционално състояние, което лесно се поддава на моделиране и контрол. Толкова, чисто, че да е способно да пробие границите на единствения съсъд. На единственото тяло. Трябва да се съпротивлявам. Но за мен е много трудно да не мразя. През няколко минути отвратителната му машина остъргва псевдоневралните ми центрове, пробожда с агонизираща болка изкуственото ми тяло, провокирайки рефлекса на сьомгата, страстното желание да си вървя вкъщи. Да се върна. При оригинала си. Оригинала, който той унищожи с ракета във вторник, около полунощ.
Така бе казал на малкия червен, че ме е убил. За да успее да проведе експеримента си, той е отстранил котвата с надеждата, че вместо към нея двете копия ще се стремят едно към друго. Разбирам го. Целта му е да накара една постоянна вълна да отеква през открито пространство. Постижение, няма съмнение. Като да накараш един електрон да заема цяла стая с едно единствено, изумително квантово състояние. Но защо? Каква е целта? Не може да се стреми към Нобелова награда. Не и след като се е самоубил и е извършил убийство, за да достигне целта си. Дали е достатъчно луд, за да смята, че може да пази тайната безкрайно? Тайните в наши дни са като снежинка, редки и трудни за запазване. Залогът трябва да е по-голям. Нещо, което смята да използва на практика. При това скоро. Усещам съгласието на малкия червен, другата моя половина. С всяко пулсиране на голямата машина се чувстваме по-близко един до друг. Като една личност, съединена отново. И все пак. И все пак има и нещо друго. Нещо извън нас. Нещо, едновременно познато и чуждо. Продължавам да долавям нещо, което прилича на ехо. На проблясващи слънчеви отражения в далечни басейни. Дали те също са част от плана на Добьосил? Може би не. Това ми дава малко надежда. Много добре, Алберт, те наника си побърканият сив, докато гледа някакви разпечатки. Профилите ти на наблюдател са чудесни, приятелю. Навежда се над мен да ме погледне в очите. Повтарял съм този експеримент безброй пъти, Алберт, в опит да създам самоподдържащ се душевен резонанс между два почти идентични дубъла. Но от собствените ми копия никога нищо не се получаваше, нали разбираш, полето на егото е пропукано. Прекалена липса на доверие в себе си. Страхувам се, че съм го наследил. Често върви свързано с гениалността. Дори и когато го казваш за самия себе си, отговарям аз. Но Йосил не обръща внимание на хапливата забележка. Моите собствени големи никога не го правят. На първо място ми трябваше някой, който копира чисто. Затова още преди години започнах да отвличам дубалитети. Но не беше никак лесно, особено в началото. На няколко пъти почти да се разкрия и трябваше да унищожавам твоите сиви, вместо да ги оставя да се махнат. Ти ме принуди да изуча цял нов комплект ловки умения, Алберт. Но най-накрая бяхме готови да се заемем с сериозната работа. И напредваме много успешно, нали? Той ме потупва по гузата и съм принуден да удвоя усилията си да не давам воля на гнева си. Разбира се, ти не си спомняш, Алберт. Но в ръцете ми ти опозна нова духовна територия. Очевидно на нас двамата ни е писано заедно да правим историята. И тогава достигнахме до пречката. Възкликна той. Ефектът на наблюдателя, нали помниш? Твоят оригинал продължаваше да влияе на душевното поле, да те държи закотвен към тази плоскост на реалността, намесваше се всеки път, когато се опитвах да издигна двойния резонанс на ново ниво. Най-сетне разбрах какво трябва да направя, за да реша проблема. Трябваше да елиминирам органичния Алберт Морис. Добьосил със съжаление клати глава. Само че открих, че не съм в състояние да го направя. Не и докато собственият ми органичен мозък е обременен с прекалено много спирачки, съвест, състрадание, етични принципи, наред с мекушавите страхове да не бъда хванат. Мразех се за това. Да стоя с възможно решение и средства, но без воля да довърша работата. Моите искрени съболезнования за проблема ти. Благодаря. Но дори това не бе най-лошото. Не след дълго моят партньор и приятел Енеас Каолин започна да ме подлага на натиск. Да настоява за резултати. Да ме заплашва. Да подклажда естествената ми склонност към параноя и песимизъм. И само не ми казвай, че разбирането и приемането на тези чувства е в състояние да ги премахне. Логично или не, те направо те изяждат отвътре. Започнах да сънувам, Морис. Сънища за възможен начин да заобиколя дилемата си. Сънища за смъртта и възкресението. Те едновременно ме плашеха и вълнуваха. Питах се, какво се опитва да ми каже подсъзнанието ми. И тогава, миналата неделя, внезапно разбрах какво означават сънищата ми. Осени ме, докато впечатвах ново копие. Това копие, Алберт. Добьосил се удря отново в гърдите. В един миг всичко ми стана ясно, видях цялата картина в пълния и блясък и знаех какво трябва да се направи. Успявам да изръмжа. Истиосил я е видял също. В същия миг, обзалагам се. Сивият се смее. О, точно така, Алберт.
И това сигурно го е ужасило, защото след това поддържаше дистанция и отбягваше това копие. Дори докато работехме заедно тук, в лабораторията. Не след дълго измисли някакъв предлог да се качи горе до вилата. Но аз знаех какво е намислил. Как бих могъл да не зная? Усещах, че създателят ми се готви да избяга. Обертон на изумление минава през постоянната вълна и болезнено вибрира между мен и малкия червен. Въпреки че аз ние усещахме нещо подобно. Да го чуеш, изказано на глас, беше невероятно странно. Горкият обречен изтьосил. Едно е да виждаш смъртта да идва към теб в образа на собственото ти творение. Част от епичната традиция на човечеството е, в края на краищата, Едип и баща му. Барон Франкенштайн и неговото чудовище. Уилям Хенри Гейтс и Уиндоус 09. Но съвсем друго е да разбираш, че убиецът ти ще бъде твоят собствен аз. Същество, което има всеки твой спомен, разбира всеки твой мотив и се съгласява с теб почти във всичко. При което и най-малката вибрация на постоянната вълна е идентична с твоята. И все пак в глината е било отприщено нещо, което никога не би се проявило напълно в плътта. Нещо безмилостно, на ниво, което не бих могъл да си представя. Ти си напълно луд. Задъхвам се. Трябва ти помощ. В отговор сивият призрак кимва, почти приветливо. Да, звучи правдиво. Поне според социалните стандарти. Само резултатите биха могли евентуално да оправдаят крайните стъпки, които предприех. Виж какво ще ти кажа, Албърт. Ако експериментът ми се провали, ще се предам за принудително лечение. Справедливо ли ти се вижда? Той се смее. А до тогава да се придържаме към предположението, че зная какво правя, какво ще кажеш. Преди да успея да му отговоря, един особено силен импулс от душе разтягащата му машина ме хвърля в гърчове и гръбнакът ми се извива от болка. През цялото това време една част от мен остава спокойна и бдителна. Мога да видя как Добьосил подготвя следващата фаза от експеримента си. Първо избутва на страна стъклената преграда, разделяща лабораторията, и поставя на нейно място някаква висяща платформа, окачена на кабели за тавана. Внимателно я центрира по средата между мен и другото ми его, малкия червен. Тя се люлее напред-назад като махало, разполовявайки помещението. След няколко секунди треперенето от последния импулс на машината отшумява достатъчно, за да мога да произнеса въпроса, който напира най-силно в съзнанието ми. Как? Какво? Всъщност. Се опитваш. Да постигнеш? Едва след като е напълно доволен от разположението на люлеещата се платформа, големът ренегат се обръща отново към мен. Този път изражението му е замислено, гласът му звучи почти искрено. Дори умаяно. Какво се опитвам да постигна ли, Албърт? Защо? Та моята цел е очевидна. Да завърши работата на живота си. Целта ми е да открия съвършената копирна машина. 42. Дитериората. Зелчо бяга и открива. Здрач се спуска над града. Тичам по покрива на сградата, следван по петите от шарените бесни, заканващи се да ме пръснат на черепи. Обръщам се към вратата към покрива, похарчвам един от последните си изстрели, който опразва стълбището, като сваля най-близкия ми преследвач заедно с няколко дървени стъпала, около метър парапет и огромно парче древна мазилка. Останалите се оттеглят ужасно бързо. Докато си поемах дъх, видях, че за момента съм заел чудесна отбранителна позиция. Въпреки това те сякаш имат неизброимо количество подкрепления и начини да ме обградят, ако имат време. Времето бе едно от многото неща, които ми липсваха, наред с съюзници и амуниции. Да не споменавам бързо пресъхващия запас и Ленвайтъл, който щеше да ми стигне в най-добрия случай още няколко часа. Прекалено съм стар за подобни неща, помислих си аз. Чувствах се баят като хляб, излязъл от пещта преди седмица. Многоцветните гадове все още бяха долу. Чувах трескавите им движения под себе си. И приглушените гласове, оживено обсъждащи как да се доберат до мен. Защо аз? Цялата игра далеч надхвърляше типично бандитско нападение. Не можех да си представя каквато и да било причина да прахосаш толкова много пари, за да унищожиш ефтин кухненски зелен на мъртъв частен детектив. Освен ако Каолин не ми е бесен, че не съм спазил оговорката. Изглеждаше доста зловещо. Нападателите удариха точно в мига, когато палоидът, горкият дребосък,
Спомена за предявяване на иск срещу ЕНЕАС за прозрачност и че трилионерът трябва да бъде принуден да отвори документацията си и записите от камерите, а може би дори да се яви лично. Възможно ли бе това да е накарало отшелника да предприеме тези отчаяни мерки? Може би Каолин не е изпратил тези главорези за мен, а за да измъкнат снимките. В джоба ми лежеше ролката снимки, направени от царица Ирена по време на срещите из Вайс Колинс. С конспиратора, когато бе мислила за Бета, но за когото по-късно се разбра, че под хитроумния си грим носи платинена кожа. Инстинктивно бях грабнал снимките от Пол, когато стрелбата затихна за момент. Спасяване на доказателствата, добър рефлекс за детектив. Но може би в момента бесните нямаше да ме преследват, ако бях оставил ролката. Палоидът би трябвало да бъде онзи, който да грабне филма и да побегне. Никога не биха успели да пипнат малкия дубъл пор. Само че бягството не бе сред основните характеристики на приятеля ми. И сега Пал никога нямаше да има спомените му. Много лошо. Макар и да бяхме двойка еднодневки, определено си бяхме прекарвали добре деня. Изритах вратата, отчаян. Трябва да има начин да се махна от този покрив. Докато продължавах да се ослушвам за нова атака, отстъпих малко назад от ръба, за да погледна към потъващия в сграч град, може би последният ми поглед към света. Може би тъкмо в този момент на север и на запад истинските хора седяха на верандите си, отпиваха от студените си питиета и гледаха залеза, очаквайки другите си половинки, а зовете им, пратени да работят сутринта с обещанието за континуитет с прехвърляне като награда за изпълнение с тежък труд ден. Това е чудесно. Това е честно. Но къде е домът, в който аз да се върна? Мърморенето долу на стълбите се превърна в шумна караница. Добре. Може би командването им се беше объркало от касапницата, която двамата спало строихме в апартамента. Или това беше уловка, докато се подготвят за обграждаща маневра. Рискувах и изтичах към парапета, за да погледна надолу към ръждивия пожарен изход. Нямаше никого. Поне за сега. На отсрещния край на покрива имаше паянтова барака, направена предимно от тел. В нея помръдваха и гукаха малки сиви птици. Гълъбарник. Две хуманоидни фигури, възрастен и дете поправяха част от стената му. И двамата носеха изтъркани дрехи, подходящи за дрипавата обстановка, но цветът на кожата им бе с невероятно реалистичен сиво-кафяв оттенък. Почти кафяв. Може би бе илюзия от бързо отслабващата светлина. Въпреки това побързах да се махна колкото се може по-бързо. Ако бяха истински, не исках да ги излагам на опасност. Върнах се при стълбището точно на време, за да хвана двама гладиатори на розови и червени ивици, които се опитваха да преодолеят разбитите стълби с помощта на въжета, закрепени за тавана с абордажни куки. Откриха огън, но въжетата им пречеха да се прицелят добре. Направих ги на парчета, които паднаха чак в фоайето на 6 етажа под мен. Само един патрон, помислих си, като проверих оръжието си. Хрумна ми също, че изкусно замисленият медняшки квартал не е толкова точно подобие, колкото са си мислили дизайнерите му. Дори и в най-черните дни на миналото рано или късно са щели да се появят ченгета, стрелбата се бе проточила прекалено дълго. Но не и тук. Не и в наши дни. Е, имаше своя шанс, Зелчо. Трябваше да се обадиш на инспектор Блейн. Да го накараш да прати биячите си от АП да те измъкнат. Но си същият като Пал. Той не може да престане да се бие, а ти трябва да направиш всичко възможно, за да надхитриш силите на мрака. Сам самичък, ако е възможно. Дори когато си пълен невежа. Вярно беше. Повече, отколкото разбирах. Точно в този момент настроението ми неволно го издаваше. Независимо от всичко аз се чувствах странно. Щастлив. О, няма нищо по-героично от това да привличаш към себе си вниманието на могъщи врагове. Нищо не може по-сигурно да ти осигури чувството, че си важен в този свят. Може би именно за това конспиративните теории са толкова популярни сред неудачниците. В такъв случай това не бе заблуждение. Могъщият ЕНЕАС Каолин очевидно бе готов да жертва маса наемници, само за да докопа малкия ми зелен порцеланов задник. Какво пък, дайте ги насам. Хей, нищо не може да се сравни с драмата на последната съпротива. А може би. Мисълта бе прекалено горчива, за да си я призная. Може би в края на краищата съм Албърт Морис. Всъщност едно единствено нещо разваляше самодоволното напрежение на момента. Не фактът, че всичко би могло да приключи след няколко минути във вихъра на битката.
това можех да го приема. Не, това бе един от онези странни, кратки пристъпи на главоболие, които започнаха през последните няколко часа. Отначало толкова слаби, че едва ги забелязвах, но усилващи се с всеки нов пристъп. Минаваха през мен като горещ вятър и продължаваха само минута-две, изпълвайки ме с необяснимо чувство на клаустрофобия и безпомощност, след което изчезваха без следа. Може би бе страничен ефект от удължаването на живота ми. Нямах представа какво да очаквам, когато срокът ми най-после изтече. Знаех само, че този допълнителен ден бе много по-интересен от разтварянето в кал. Благодаря, Енеас. Тих шум от към изток привлече вниманието ми. Изтичах натам и погледнах през парапета. Десетина бесни се мъчеха да се покатерят по пожарната стълба колкото се може по-тихо. Ръждясалата метална рамка обаче скърцаше и пукаше и пращаше усилията им по дяволите. Изглеждаше толкова паянтова, че с малко късмет щеше да се разпадне всеки момент и те да се разбият на парчета долу на тротуара. Дали да не дам рамо на този късмет? Един точен изстрел можеше да избие няколко болта от тухлената стена и да предизвика верижна реакция, може би да откачи цялата стълба. Или може би не. Реших да запазя последния си патрон поне още минута-две. Бързата проверка на южната стена разкри втора групичка. Тези обаче бяха оборудвани с котки и на крайници на пръстите и се катереха по трудния начин, забивайки едно след друго остриетата в рунливия хорусан. Бях поласкан от вниманието им повече от всякога. И изгарях от желание да им отговоря подобаващо. Ниска, доста неустойчива на вид стена ограждаше покрива. Така че натиснах. И изпитах неописуемо удоволствие, когато тя поддаде. Повече от метър тухлена стена рухна надолу, последвана от задоволителни писъци. Затичах се по край края и с ритници и блъскания пратих още секции от стената върху катерачите, след което побързах да се върна при стълбището. Половин дозина фигури се хвърлиха на земята, когато размахах пушката. Това щеше да ми спечели около минута. Обърнах се и се втурнах отново да проверя пожарния изход на източната стена. Групата вече бе приближила. Толкова, че вече нямах друг избор. Докато куршумите свистяха по край ръба на покрива, вдигнах ударника, избрах си цел и изстрелях последния си патрон. Двама големи изкрещяха и ръждивата конструкция из стена, когато един болт изхвръкна. Последван от втори. Но стълбата не се срути. Древните са строили добре, да ги вземат мътните. Не ми оставаше никакво време. Какво да правя? Къде да скрия филма на Ирена? Щяха да претърсят всеки сантиметър веднага след като ме смажат. Изведнъж се сетих за гълъбарника. Може би ще успея да го закрепя за крака на някоя птица и да я пусна да отлети и да се върне, след като главорезите са си отишли. Внезапно около мен заваляха куршуми. Видях над западния парапет да се подават ръце и глава. Метнах се към кабината на стълбището и избегнах заплахата, само за да видя как от източната стена също се подават ръце. Е, остава ми едно единствено нещо. Да изтичам към ръба, докато все още мога. Някой минувач може да ме види как се размазвам долу. С малко късмет, ще вземат филма, а вероятно и главата ми с надежда да получат награда. Идентификаторът ми ще ги насочи към Албърт. Или Клара. Изгледите бяха отчаиващо малки, но това бе единственото, което можех да измисля, докато на по-малко от метър от мен от към стълбището се разнасяха гласове. Куршумите летяха едва ли не от всички посоки и се сипеха върху тясното ми прикритие. Прибрах крака, готов да спринтирам като за световно. Изпрях в мига, когато се разнесе друг звук, прераснал за секунди от нищо в оглушителен шум. Рев на двигател. Дубълът, който стреляше по мен, се обърна, зяпна и звик, полетя някъде надолу. На негово място се появи машина. Компактна, лъскава и мощна, купе в синьо и бяло с насочени надолу двигатели в трите му края и надпис Харли на носа. Лъскавият небециклет се завъртя, оптекателят се вдигна и една фигура небрежно ми махна. Бежовият и спирален мотив напомняше на перка на самолет. Бета. Ето значи къде беше изчезнал в разгара на битката. Той ми се ухили и посочи тясното място зад пилотската седалка. Е, Морис, идваш ли? Ако щете вярвайте, но за секунда се поколебах, чудех се дали паважът долу не е по-доброто решение. След това, избягвайки куршумите, се затичах към предлаганото ми от вечния ми неприятел убежище. 43. Отвлечени от големи. И Сталбърт бива отнесен.
Представете си неподражаемата Фейрей, гърчеща се безпомощно в желязната хватка на Кинг Конг. Сигурно съм изглеждал по същия начин, когато гигантският голем ме помъкна от подземното хранилище, хванал ме с единствената си оцеляла ръка. Отказах се да се съпротивлявам безполезно срещу този бегемот и се опитах да се отпусна. Да успокоя бясно биещото си сърце и да охладя хормоните, нахлули в кръвта ми. Не беше лесно. Когато е бил в опасност, пещерният човек изобщо не си е задавал въпроса истински ли съм, за да има чак такова значение. Но аз често го правя. И ако отговорът е всъщност не, съм способен да посрещна смъртта с апломб, характерен единствено за героите. Но ако отговорът е да, страхът става неизмеримо по-голям. Точно в този миг можех да усетя жлъчката, течаща в стомаха ми. След като видях къщата си и градината си изгорени, нямах желание да карам Клара да ме оплаква два пъти. Къде? Ме носиш? Едва поемайки си дъх, попитах аз. Чудовището само изсумтя в отговор. Сладкодумник. На всичкото отгоре смърдеше от някакво разваляне, станало преди или по време на впечатването. Носеше ме през огромното хранилище по край рафтове, отрупани с безброй инструменти и оборудване. С всичко, което би било необходимо, ако, да кажем, няколко десетки важни клечки решат да се укрият завинаги под земята от някакво ядрено биокиберкерамично бедствие на повърхността. Намирахме се почти до изхода, когато от залата пред нас се разнесе думкане. Похитителят ми спря. Заслуша се. Аз също. Приличаше на звук от маршируващи крака. Явно в главата на чудовището се завъртя нещо друго освен тъпото бунтене. То взе решение и отстъпи в сенките. Появи се процесия от глинени войници. Влязоха в колона по един, в армейски камуфлажни цветове и все още сияещи от автоматичните пещи. Големи, огромни големи, облечени и екипирани за бой. Дали някой не бе активирал някое резервно подразделение? Може би за да търси мен? Изкушавах се да извикам и да помахам с ръка, при положение, че сред тях имаше и Клара. Само, че не я виждах. Научаваш се да виждаш отделните признаци. Нещо характерно в стойката, в походката или в поклащането на бедрата. Можех да различа Клара на неясния образ на спортна камера сред цял взвод омазани скал четири ноги, покрити с отражателни плочи на стегозавърска броня. Костюмите нямат значение. Предполагам, че е нещо в движенията й. Не, нямаше я сред тези тук. Всъщност, те всичките се движеха по почти еднакъв начин, крачеха наперено като нея, но по-арогантно. И може би малко по-зловещо. Имаше позната нотка, но не бях в състояние да определя точно в какво. Не извиках. Тридесетината бойци минаха по край нас и се насочиха към мястото, където стоях преди чудовището да ме похити. И тогава за пръв път се запитах дали всъщност това нещо не се опитва да ми помогне. Скоро чух звуци от разкъсван метал. Похитителят ми ме дръпна от сенките, достатъчно, за да видим унищожаването на няколко шкафа. Бойните добали ги атакуваха, изтръгваха вратите, изхвърляха съдържанието им на страна и търсеха. Търсеха. Докато един от тях не нададе вик. Задната стена на шкафа се отвори с шумно съскане и разкри черна празнина там, където по принцип би трябвало да се намира каменна стена. Знаех си. Разбира се, задоволството ми бе смесено. Това означаваше, че все още ставам за сносен частен детектив. Означаваше също, че съм пълен идиот, задето не съм повикал властите до сега. А сега? Докато се чудех, громадният голем ме подхвана с здравата си ръка и пое в обратната посока, извън хранилището. Зад нас чух стрелба на лазери и фазомазери. Ниски, заплашителни бучащи звуци, следвани от внезапни пукания и пръщене на трошаща се скала. И пляскане на топла, влажна глина в стената. Явно бойните добали се бяха натъкнали на нещо в тунела. Отбранителна система. При това силна. А ти беше готов да се втурнеш направо през него. Глупак, укорих се аз. Само да можех да се обадя. Но чадърът бе останал при шкафовете. А голямото чудовище ме мъкнеше в противоположната посока, през дългия коридор към острата миризма на прясно изпечени души. Влязохме в помещение, изпълнено с луксозни фризери и пещи, от онези, които използва елитът, оборудвани с най-висококачествени сифтери на постоянната вълна. Още материали за каймака, ако му се наложи да се спотайва тук, докато останалите от нас хвърлят топа далеч горе. Няколко фризера заеха отворени, а съдържанието им бе наскоро извадено.
Високоскоростната пещ съскаше и пухтеше, изстивайки след изпичането на голяма серия. По всяка вероятност, групата войни, които в момента си пробиваха с бой път през тунела под Орака Меса. Но къде беше архетипният източник, Архито? Онзи, който бе направил впечатването. Очевидно това не бе работа на военната полиция. Опитах се да открия с поглед копирната машина. Завихме зад един ъгъл. От позицията си, напъхан под гигантската ръка, смътно видях някаква фигура, изпъната на мястото за оригинала на копира. Над нея се бе навела друга и държеше някакъв зловещ инструмент. Големият голем, който ме носеше, нададе вик и нападна. Стоящата фигура се обърна, посягайки за оръжието си. Но тримата се сблъскахме преди да успее да извади пистолета. Стоварихме се на пода. Моят голем трябваше да използва ръката си, за да се бие с здравия боен дубъл, така че се претърколих свободен настрани колкото се може по-бързо, след което скочих на крака и разтрих натъртените си ребра. Битката бе в разгара си. Двата чудовищни голема се налагаха с ужасяващи ревове. Истинските хора най-напред, спомних си уроците от училище. Изтичах към лежащата по гръб фигура. Яхнах, като познах Риту Махарал. Беше в съзнание, трябва да си в съзнание, за да правиш добри копия, но отначало, докато развързвах отвратителните ремъци, не ме позна. После задавено из стена. Ал. Албърт. Що за копеле ти направи това? Изругах аз. Мразех онзи, който го бе сторил. Принудителното копиране, душекратството, е особено гаден вид изнасилване. Що ме развързах, я вдигнах от масата и я занесох до стената, колкото се може по-далеч от биещите се титани. Тя се притисна в мен, зарови лице в рамото ми и захлипа. Тук съм. Всичко ще се оправи, опитах се да я успокоя, без да съм сигурен дали ще мога да спазя обещанието си. Оглеждах се за възможни пътища за бягство от стаята, докато моето едноръко чудовище налагаше другия голем. Същият, който се бе навел над Рито, за да. Погледнах към пода, където лежеше изпуснатият инструмент. Не беше някакво устройство за мъчение, а медицински пулверизатор, пълен с някаква пурпурна смес. Запитах се. Дали първото впечатление не ме беше подвело? Ами ако големът бе просто лекар и се беше опитвал да помогне на Рито? Лазерният пистолет се мяташе по пода, ритен от гигантите, които крещяха, дърпаха се и се деряха един друг. Дали да не се опитам да го грабна? Нямаше да е лесно сред тези мятащи се крайници. А и дори да успех, кой дубъл да застрелям? Първия или втория? Докато Рито неудържимо трепереше в ръцете ми, проблемът се реши самичък с две последни силни изпращявания. Двата военни голема внезапно се разтресоха и останаха неподвижни. Е, аз ще. Отнеми известно време, за да се освободя от клетата разчорлена Рито и да я поведа след себе си към двете тела, които вече бяха започнали да клеят на пода. Приближих предпазливо, макар че тя се опитваше да ме задържи. Похитителят ми, буцата с едната ръка, очевидно безжизнен, лежеше върху другия. Вратът на онзи отдолу, който се готвеше да инжектира на Рито лекарство или отрова, бе извит под невъзможен ъгъл. Но в него бе останала искрица живот. Очите проблясваха и ме гледаха подканващо. Въпреки страха си и френетичното тегляне на Рито приближих още. Едното око ми намигна. Здрасти. Морис, разнесоха се стържещи думи. Наистина. Трябва. Да спреш. Непрекъснато. Да вървиш. По петите ми. По гръбнака ми минаха ледени тръпки. Бета. Велики рава прашки. Ти пък какво правиш тук? Кикот. Подигравателен и пренебрежителен. Прекалено добре го познавах. Ох, Морис. Понякога си. Толкова тъп. Подобието на врага ми се закашля и изплю храчка с отвратителна, миришеща на смърт глазура. Защо не попиташ? Нея? Блестящите очи се насочиха към Рито. Погледнах дъщерята на Махарал. Мен ли? Защо трябва да познавам това чудовище? Изстена тя. Дубета отново се закашля. Този път думите му излизаха смесени с вървито предсмъртно стържене. Наистина защо? Вети. Очите угаснаха. Предполагам, че в миналото е имало някакво чувство за удовлетворение, когато гледаш как най-злият ти враг умира пред очите ти. Или най-малкото чувство за завършеност. Но двамата с Бета си го бяхме правили един на друг, като си разменяхме загадъчни реплики, толкова пъти, че сега можех да го гледам единствено с чувство за пълно безсилие. Мамка ти.
изритах едноръкия голем. Онзи немият, който очевидно през цялото време бе искал да спаси Менирито. Защо ти трябваше да го убиваш? Имах въпроси към него. Обърнах се отново към Рито, която продължаваше да трепери и очевидно не бе във форма за разпит. Автоматичната пещ до нас отново забръмча и със съскане мина в активен режим. Никой не я беше молил да го прави, доколкото можех да кажа. Звукът не ми харесваше. 44. Дубълът и махалото. Сивото се слива с червеното. Ехото. Странното ехо отвън. Продължава да се усилва, появява се на всеки няколко минути. Всеки път, когато голямата машина праща поредната си резонантна вълна, аз ние долавям загатване за нещо, което ми ни се струва едновременно друго и познато. Едновременно окуражително и ужасяващо. О, Господи! Ние аз тъкмо започнахме да свикваме да бъдем слети. Двойствено състояние. Едно съзнание в две тела, сиво и червено, преливащо от едното в другото, впечатващо ги непрекъснато. Два емулирани мозъка, свързани не само с общ душевен образец, но и с една и съща активна постоянна вълна, звъняща през празното пространство между нас. Пространство, където се готви да седне сивият призрак на Йосиф Махарал, на платформата, която се люлее напред-назад, минавайки на равни интервали между сивия и малкия червен. Има нещо познато в ритъма на махалото. Свързане с ритъма на нашите душевни избликвания. Не е съвпадение. Обзалагам се. Няма грешка, съгласява се малкия червен някъде извън сивия ми череп. Чувствам го не по-различен от всеки от многобройните вътрешни гласове, които звучат в него през целия ден. Странно. Каза, че създаваш съвършения копир, обръщам се към Дуб Махарал, за да го накарам да проговори. Дори неговите противни лекции смекчават ужаса от чакането. Или може би просто изглинвам малко време. Призракът вдига глава над пулта и поглежда към мен. Заете, но никога прекалено много, за да не може да се поперчи. Наричам го брат Сиер, отговарям и той с нескрита гордост. Как? Брат Сиер, повтаря той. Бога равна амплификация чрез Цайтгайста звезда. Интензификация и его рефракция. Харесва ли ти? Звезда Цайтгайст нем. Интелектуалните тенденции да дадена епоха, букв. Духът на времето. Пехре. Да ми харесва ли? От. Тъкмо да отговоря, когато удря поредната усилваща вълна и отново ме кара да се гърча в ремъците. Болезнена е, изпълнена с онези странни отзвуци, но за щастие отминава бързо. Всъщност, вече до някъде съм свикнал с ударите. Започвам да откривам в тях нещо друго, освен чистата агония. Нещо налудничаво, като музика. След оттеглянето на вълната мога да продължа отговора си. От. Отвратително е. Как? Как, изобщо ти хрумна да избереш толкова тъпо име? Големът, убил собствения си създател, моя също, реагира на заяждането ми с силен смях. Е, наистина не е кой знае какво. Виждаш ли, исках да направя паралел с лазер. Не съм чак толкова тъп, Махарал. Той трепва, очевидно изненаден. И какво друго успя да се сетиш, Албърт? Ние двамата. Дубалите на Морис. Сивият и червеният. Сме като огледала в двата края на лазер, нали? А важното нещо. Онова, което трябва да се амплифицира. Е между тях. Браво. Значи си внимавал в училище. Детска работа, изръмжавам аз. И престани да ме гледаш така от високо. Щом ще ти бъда инструмент за създаване на бок от теб, поне покажи известно уважение. Очите на Добиосил за миг се разширяват, след което той кимва. Никога не съм го поглеждал от такъв ъгъл. Добре, така да бъде. Нека ти обясня, без да те гледам от високо. Става въпрос за постоянната вълна, която Джеф Тиано нас открила в региона на фазовото пространство между неврон и молекула, между тяло и ум. Така наречената душевна същност, която Бевисов успя да впечата в глина, с което доказа, че древните шумери са имали смътна представа за изгубената истина. Мотивационната същност, която Бевисов и аз впечатахме в чудесните кукли на Енеас Каолин с резултати, които омагьосаха и промениха коренно света. И какво? Какво общо има това с? Сега стигам до същината. Поддържана от полета и атоми, подобно на всичко останало, постоянната вълна не е нищо друго освен сума от нашите части, нашите спомени и рефлекси, нашите инстинкти и подтици, по същия начин,
по който вълничките в морето само загатват за огромните и сложни движения под повърхността. Чувствам, че следващият удар приближава. Гледам окачената платформа и разбирам, че тя се люлее напред и назад точно 23 пъти между всеки болезнен лъч от машината. Всичко това звучи чудно хубаво, казвам на Добьосио. Но какво общо има експериментът? Разполагаш с моята постоянна вълна, която отскача между двата мяза, играещи ролята на огледала. Защото съм толкова добър копист, че... Следващият удар е ужасен. Стена и се напрягам. Внезапно долавям още един от онези отгласи. И за миг виждам осветен от луната пейзаж от тъмни равнини и клисури, покрит с сенки леопалови от блясъци, сякаш от гледната точка на летящо създание. Видението изчезва. Опитвам се да задържа потока мисли и използвам разговора като котва. Тъй като истинската котва, органичният Алберт Морис, е мъртъв, както ми е казано. Значи използваш моята постоянна вълна. Защото съм толкова добър копист. А ти, ужасен. Това вярно ли е, Йосио? Нагло, но вярно. Виждаш ли, в основата си е въпрос на отчетност. На какво? На отчетност, както действат физиците и солистите. Събиране, подреждане или броене на групите различни частици. Или на нещо друго. Вземи шепа топчета. Има ли някакво значение кое-кое, ако всички изглеждат еднакво? По колко различни начина ще ги сортираш, ако са едни и същи? Оказва се, че статистиката е съвсем различна, ако във всяко топче има нещо уникално. Петънце, дръскотина, етикет. Какви ги дрънкаш, по? Тази разлика е особено важна на квантово ниво. Частиците могат да се броят по два начина, като фермиони и като бозони. Протоните и електроните са фермиони, които са принудени да стоят разделени един от друг по принципа на изключването, който е по-фундаментален от ентропията. Дори и да изглеждат идентични и да идват от един и същи източник, те трябва да се броят индивидуално и заемат места, които са квантово разделени от определено минимално количество. А бозоните обичат да се смесват, да се припокриват, да се сливат, комбинират, да вървят в крачка, например, в усилените и кохерентни светлинни вълни, генерирани от лазер. Фотоните са бозони и са всичко друго, но не и стоящи на страна. Напълно идентични, те се съединяват, налагат. Дай същината, по дяволите! Изкрещявам аз. Иначе рискувам да го слушам цяла нощ. Призракът на Йосио се намръщва. Същината. Макар че копието голем може много да прилича на оригинала, нещо винаги не позволява душата дубликат да бъде винаги идентична. Или да бъде преброена с статистиката на Бозе. Това означава, че тя не може да бъде кохерентно умножена, подобно на светлината в лазера. Тоест, не можеше, докато не открих как. Като започнах с великолепен копист. И то с точно необходимата податливост. Значи е като лазер и ти използваш мен двамата като огледало. Твоята роля каква е във всичко това? Той се ухилва. Ти ще осигуриш чистата носеща вълна, Морис, тъй като си добър в това. Но субстанцията на душата, която усилваме, ще е моята. Като чувам, това и гледам изражението на лицето му. О, той наистина има смерш Фокс-Лайтнеров комплекс. Най-малко в четвърти стадии. Аморалност, параноя и дълбоко самозаблуждение. Най-лошо засегнатите могат да повярват на 17 различни неща преди още да са закусили. И понякога блестящо излагат несъвместими идеи заедно на обед. Ами онази богоравна част от тъпото име. Питам аз, без да очаквам отговорът да ми хареса. Не е ли ненаучна? Дори мистична? Не бъди простак, Алберт. Това е метафора, разбира се. В момента нямаме думи, които да опишат онова, което ще постигна. То надхвърля съвременния език по начина, по който езикът на Хамлет надхвърля бърборенето на шимпанзе. Да бе. Имало е слухове за подобен нов век, откакто се помня. Машини за насочване на души и на лудничави идеи хората да се качат право в рая. На вас двамата с Каолин ви досаждат с подобни глупости от десетилетия. И сега ми казваш, че в тях има зрънца истина? Да, въпреки че използвам истинската наука вместо фантазирането. Когато собствената ти постоянна вълна стане Бозе кондензат. Добьосио прави пауза и вдига глава, като че ли е дочул някакъв звук.
После поклаща глава и сякаш е готов да продължи с ентусиазираното обяснение на амбицията си да се превърне в нещо ново, нещо много по-голямо и добро от обикновените, смъртни. Отваря уста. И в същия миг шумът прониква в подземната зала. Този път се чува ясно. Далечен тътен някъде зад каменната стена. По панелите изригват предупредителни червени и кехлибарени светлини. Нарушители, обявява електронен глас. Нарушители в тунела. Във въздуха се появява видеоглобус и се оголемява, почерпил сила от нашето внимание. Вътре в него виждаме неясни фигури, маршируващи по мрачен коридор от непокрит ровик. Внезапни проблясвания се откъсват от оголената скала и разсичат една от фигурите на две, но останалите отговарят необичайно бързо, насочват оръжията си и взривяват скритите роботизирани пазачи. Скоро пътят е чист и те продължават твърдия си марш. Предполагаемо време на пристигане в този район – 48 минути. Сивият призрак на Махарал поклаща глава. Надявах се да разполагам с повече време, но и това ще ми стигне. И се връща към апаратите си, забравил за разговора ни. Подготвя се да ме използва. Да ни използва, настоява малкия червен. Да ни използва като средство за издигане на душата си, усилвайки я до някакво грандиозно ниво на могъщество. Типичен гаден смерш Фокс Лайтнер. Болестта на побърканите учени. Може ли това наистина да проработи? Ще успее ли призрак на един мъртъв професор да се преобрази в нещо, което няма нужда от органичен мозък и каквато и да била физическа връзка с света? Може би да се издигне толкова много, че животът на една нищо и никаква си планета да му се струва тривиален и отекчителен? Представям си как един такъв макромахарал просто се отправя сред звездите в търсене на приключения от космически мащаб. Което би било страхотно за мен, предполагам, стига само да се махне и да остави този свят на мира. Но имам тревожното чувство, че Добиос или има на ум съвсем друг вид обожествяване. Много по-провинциално и дълбоко контролиращо. Мнозина от хората, които познавам, няма да харесат онова, в което ще се превърне. О, и процесът вероятно ще включва използването на огледала на неговия брат Сиер. Какъвто и да е изходът, не мисля, че ще ми ни сив червен хареса особено да служим за превозно средство на Йосил за достигане на личната му нирвана. Знаеш ли, започвам аз е надеждата да го разсея. Но тогава идва следващият удар.